Добро утро! Точно в 6 деня започва. Успешна сряда, уважаеми зрители! Аз съм Христина Христова, а в студио 3 на БНТ съм с Ева Кикерезова, Юлия Наева и Иво Бързаков. И днес ще ви държим в течение на всичко важно по света и у нас, в спорта и времето. Политическите процеси и новините в Левицата ще коментираме днес с бившия председател на БСП Михаил Миков. Отношенията ни с Република Северна Македония ще обсъждаме с посланника ни в Скопие Ангел Ангелов. Какво още сме ви приготвили с редактора на предаването днес, Маргарита Иванова, ще ви кажем след малко. Сега нека да чуем и акцентите в новините с Юлия. Здравейте от мен, а ние пък с Галя Караиванова ще започнем с актуалната информация за обстановката в Бургаско. Остава частичното бедствено положение на места там след обилните валежи. Ще погледнем и към данните за коронавируса, разбира се, обичайно. За съжаление обаче тази сутрин обръщаме внимание на това, че бележим плавен ръст на новозаразените. Според данните на един информационен портал, 8% са новите случаи на COVID-19. И не на последно място ще ви кажем защо Джеф Безос се оттегли от ръководството на своята компания Амазон. Добре, а акцентите в спорта какви са? Ще си говорим за рекордното постижение на Манчестър Юнайтед, които успяха да победят с 9-0. Да, с този резултат успяха да победят вчера Саутхемптън, разбира се, Ювентус ще бъде акцент, тъй като играха голямо дерби с Интер за купата на Италия и няма как да минем през Валио Антов. Така е. Ева, ще продължи ли топлото време и днес? Да, Хриси, здравейте. Отново акцент в прогнозата за времето. Днес е топлото време, нетипично за началото на февруари и остава повишена опасността от лавини в планините. Бъдете внимателни. Така започва деня днес. Останете с нас до 9, за да сте добре информирани и докато сега видите и първите новини по света и у нас, може да отворите и нашата фейсбук страница, деня започва БНТ. Днес ви питаме за отношенията ни с Република Северна Македония. Гласувайте и пишете ни. После ще погледнем към вашите коментари. Отново наводнени села в Бургаско. Кои реки преляха и каква е обстановката в района? Приоритети и перспективи по уста София Скопие, директно българският посланник в Република Северна Македония Ангел Ангелов. Готова ли е БСП за предстоящите избори и какви процеси тъкат в партията? Гост Михаил Миков. Кога ще бъде готов мостът между столичните квартали Диана Бат и Изгрев? Наживо граждани питат общината. Как да съхраним психичното си здраве по време на пандемията? Съветите на специалистите професор Вихра Миланова и Полина Василева. По пътя към върха. Кога алпинистът Атанас Скатов ще атакува К2? Ева, ние ще направим обзора на темите по света и у нас с скандала на деня от вчера, който, разбира се, се превърна и в политическа тема номер едно, а именно нарушенията в обществената поръчка за високопроходими автомобили за полицията, които откри ОЛАФ. Те се разследват от прокуратурата. От държавното обвинение съобщиха, че докладът е изпратен на специализираната прокуратура в началото на март и той вече е част от съществуващото досъдебно производство за търговия с влияние, без да уточнява срещу кого. Разследват се данни за евентуална злоупотреба с власт и корупция при обявяването и провеждането на обществената поръчка. Обществената поръчка, която ОЛАФ разследва, е финансирана със средства от Фонд вътрешна сигурност на Европейския съюз по споразумение от края на 2016 година. В приложение към официалния вестник на Съюза е записано, че средствата, които българското МВР получава, е за закупуване на високопроходими автомобили. Те е трябвало да бъдат за охрана на границата и с тях в офроуд условия граничните патрули да могат бързо да достигат групи с нелегални мигранти. На сайта на Вътрешното министерство в началото на март 2017 година е качено обявяването на обществена поръчка. От нея е видно, че е за доставка на полицейски автомобили с повишена проходимост. Поръчката е обявена на 2 март 2017 година по ускорена процедура с мотив завишен миграционен натиск по границата. Така, месец и половина по-късно, офертите са събрани и класирани, а на 20 април 2017 е обявен резултатът. Според ОЛАФ, нарушението в това, че вместо за високопроходими автомобили, поръчката е обявена така, че се доставят автомобили тип SUV.
В доклада на агенцията е записано, че закупените коли са от по-стари запаси вместо нови. Докладът на ОЛАФ е изпратен за разследване в специализираната прокуратура. Оттам съобщават, че той е приложен към образувано вече досъдебно производство за търговия с влияние. Така е преценил наблюдаващия прокурор и защото има относима разпоредба в наказателно-процесуалния кодекс, който дава тази възможност при извършена преценка и анализ на доказателствените източници. В доклада си ОЛАФ отбелязва, че по време на тяхното разследване са разгледали цялата документация и са провели събеседвания с всички ключови участници в процедурата. Според агенцията има данни за извършено престъпление от служители в МВР, които чрез злоупотреба с власт са ощетили финансовия интерес на Европейския съюз. Знаете, че с последните промени в НПК, докладите на ОЛАФ, както между впрочем и ревизионните доклади, на орган, да кажем на един орган по приходите в лицето на НАП, вече имат доказателствена тежест и могат да бъдат приобщени в материали по касателно досъдебно производство. Разбира се, те подлежат на анализ, на проверка, на оценка, наред с останалите доказателства. От прокуратурата съобщават, че по доклада на ОЛАФ предстои събирането на още доказателства и ще бъдат прецизирани вече повдигнатите обвинения, поводеното от преди разследване за търговия с влияние. Единственото такова досъдебно производство с двама обвиняеми, което се води в спецпрокуратурата, е това срещу секретаря на президента Пламен Узунов и бизнесмена Пламен Бобоков, заради SMS и чат кореспонденция между двамата, станали известни в края на миналата пролет. От прокуратурата не потвърдиха, но и не отрекоха, че именно по него са приложили и доклада на ОЛАФ. Нека да не навлизаме повече в подробности. По повод намесването на името на Пламен Узунов от президентството излязоха с позиция. В нея се казва, че настояват за пълното изсветляване не само на тази съмнителна доставка на автомобили за МВР от правителството на Бойко Борисов, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществени поръчки не са провеждани. Отбелязват, че периодично тиражиране на внушението, че като служебен министър Пламен Узунов е сключил договор за доставка на 290 високопроходими автомобили за МВР, няма да го превърне в истина. Припомнят също, че тази информация е тиражирана още през пролетта на 2019 година и в разрез с истината. От президентството твърдят, че процедурата по закупуване на автомобилите е стартирана през есента на 2016-та от второто правителство на премиера Борисов и е приключила с подписването на договор 10 месеца след изтичането на мандата на Пламен Узунов, по време на третия кабинет на Борисов. Според президентството, заради противоречия в посочената в договора дата за доставка на автомобилите, Европейската комисия е информирала МВР, че при сключване на договора за страната ни може да последва финансова санкция. А тази препоръка Вътрешното министерство било пренебрегнало. Позиция разпространиха и от ГЕРБ. Според нея, ОЛАФ разследва подготовката на процедурата по обществената поръчка и промяната на заложените в споразумението с Еврокомисията критерии за доставка. От ГЕРБ акцентират, че по времето на служебното правителство тези критерии са променени от доставка на високопроходими автомобили на такива с повишена проходимост, които не отговаряли на европейските стандарти. От ГЕРБ отбелязват още, че промяната на тези критерии е нарушението, което е предмет на разследването на ОЛАФ. Според управляващата партия, какви са били мотивите за тези промени, трябва да се установи от компетентните органи. ГЕРБ отбелязват, че МВР е нямало как да не подпише договора в началото на 2018 година, защото преди това поръчката е била обжалвана и потвърдена и от КЗК, и от вас. Допълват, че законът не предвижда възможност за отмяна на влязло в сила решение, потвърдено включително и от българския съд. Малко по-късно в предаването ще ви кажем и още подробности по това разследване. Две наводнени села имаше в Бургаско след обилните валежи и проблемните точки. Село Димчево заради скъсаната дига на река Факийска и село Кости заради прелялата река Велека. В село Кости е обявено частично бедствено положение, защото водата е заляла улици, къщи и дворове. Давид Сукнаров след малко ще включим с последните новини от населените места, но сега вижте ситуацията от вчера. Това е първият етаж от къщата на семейство Желяскови. Водата, след като река Велека с нощи преляла, е стигнала чак до таванът им. Това е една от общо 40-те наводнени къщи тук в село Кости. Цял ден хората се опитваха да отводнят домовете си. Повече вижте в репортажа.
какво става просто. Това са 4 стаи. Цяла нощ Златин Пушев прекарал в колата си, след като водите на река Велека придошли и наводнили дома му. Някъде между 1:30 през нощта започна да идва така с бързо темпо. И аз излизам, успях да излезна навънка и цяла нощ в колата. И някъде сутринта вече към 6:30 започна да се изтича. Заради придошлата вода, която стигнала над 2 метра, в дома си останало блокирано и семейството на Ангел Язов. Те от снощи не могат да излязат, са вътре, не са евакуирани, останаха вътре, нали, в къщата. И водата стигна, първият етаж, целият първи етаж беше залят с вода. Положението е много зле. 40 къщи в село Кости са наводнени. Собствениците на най-застрашените са били евакуирани още с нощи. Хората бяха изведени и няма опасност за живеещи. Къде нощуваха изведените? Имаше приблизки природнини, настанени по домове и така. Част от хората и тази нощ ще нощуват при съседи, докато водата не се оттече напълно. Наводнено е и единственото заведение в селото. Почти всяка година това се случва. Това за 20 продължение на 20 дни, това е второто такова обилно наводнение. До неделя бяхме тук, всичко изчистихме, изхвърлихме и сега това е второто за 20 дни. Ако така продължава, то просто вижте, когато всичко се руши. Тежка остава ситуацията и в село Димчево, което вече трета седмица не е отводнено, а след обилните валежи с нощи водата се е покачила. Днес геодезисти на напоителни системи направиха замервания, като се обмисля да се пробие дигата на река Факийска, откъдето да се изтече придошлата вода. Наводнените къщи в селото са над 20. И още на тази тема, в област Кърджали язовирите са на ръба на капацитета си след дъждовете, а реките са пълноводни. Пороите предизвикаха свлачища, наводниха сгради и оставиха няколко населени места без ток и вода. Над 100 литра на квадратен метър дъжд се изсипаха за няколко часа в района на Кирково. Реките преляха, а стари свлачища се активираха наново. Като това в село Орлица, където една от къщите вече е напълно необитаема. Още преди години са поискани средства от държавата за укрепване, но и досега не са отпуснати. Има предварителна съгласувателна процедура от страна на областна администрация. Ние извършваме своевременно, но преценката е на Междуведомствената комисия. Няколко населени места в област Кърджали останаха без ток и вода. Екипите на ЕВН работят за възстановяването на далекопровода от 20 кВ, където е захранването на помпата в половината община, която снабдява тази помпена станция. Въпреки че водата започна да се отдръпва, все още реките са пълноводни. Наблюдават се общо взето всички така наречени критични места, където опита през годините е показал, че има опасност от преливане. Язовирите от каскада Арда също са пълни. Язовир Кърджали има 14 милиона кубически сантиметра свободен обем, намалява притока, работят турбините. По подобен начин в язовир Студен кладенец, там нивото е по-високо. Отворени са 3 от 7-те изпусквателни клапи. Нови сериозни количества валежи в региона не се очакват. Започна ремонта в двете платна от автомагистрала Тракия между Черпан и Стара Загора. Вчера в нашето предаване разбрахте повече подробности за този ремонт, в който ще бъдат ремонтирани 9 съоръжения, създадена е нужната организация и временно движението се пренасочва. Трафикът днес по обходните маршрути бе интензивен. Десетки шофьори не видяха указателните табели и се объркаха. Пътуваме за монтаж, но пътя са го затворили. Как да няма да объркаме пътя? Никакви табели. Никакви табели. Хващаш пътя за Истанбул, на манастира обръщаш, тръгваш пак обратно за Пловдив. И сега пак обратно тук за Истанбул. Никакви знаци. Това е срам и позор. В Европа сме. Скоростта в участъка, чийто ремонт започна дълго време, беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Отсечката е открита през 2006 година и 14 години по-късно е силно амортизирана. Според статистиката на Института за пътна безопасност за последните 5 години тук са загинали 16 души. Стартиралия ремонт ще подобри цялата пътна конструкция, като ще се използва метода на студено рециклиране. Разбиване на горната част на магистралата 30 см, впръскване на активно вещество на основата на цимент,
след което започваме с нанасянето на новия асфалт, маркировка, СПО и приключваме с ремонт. Използваме различни похвати спрямо конкретните участъци, различни инженерни методи за гарантиране на една устойчива магистрала, уразмерена на сегашния трафик. Контрола, който трябва да бъде изпълняван върху конкретния начин за направа на студено рециклиране, е безкомпромисен. Ремонтът на отсечката ще струва 70 милиона лева за двете посоки. Трябва да приключи в краят на март, но това зависи и от времето. И към един куриозен случай. 32-годишен мъж от Бургас открадна таксиметров автомобил във Варна. Крадецът се е возил в таксито, но на слизане заплашил шофьора и взел колата. По-късно той е задържан на автомагистрала Хемус в Шуменска област. Мъжът е задържан край Шумен тази сутрин към 7 часа. Преди това обаче минал край два полицейски поста, без да се подчини и да спре. Край на екшена слага трети полицейски екип, който успял да го спре. При тест с дръгчек е отчетена положителна на метамфетамин проба. Докато карал, другиран с висока скорост гъстата мъгла по автомагистрала Хемус, 32-годишният мъж е създал опасност и за други участници в движението. Шофьорът има и предишни нарушения. Не е представил документ за управление на моторно превозно средство и след направената справка е станало ясно, че водачът е с отнето свидетелство за това, че през месец февруари миналата година е отказал да бъде тестван за шофиране след употреба на наркотични вещества. В късния следобед другираният нарушител беше изведен от ареста, за да бъде отведен с полицейска охрана във Варна. Неутрализираха мощна международна престъпна група за трафик на наркотици. За първи път е разбит канал, който се е занимавал с директно транспортиране на хероин към Съединените щати през България. Трима българи, двама сърби и лице с българско и македонско гражданство са арестувани за трафика. Според ДЕА, единият сърбин е високопоставен член на международна престъпна организация за трафик и разпространение на големи количества хероин в Западна Европа. Под негово ръководство се подготвила доставката на голямо количество хероин в Съединените щати. Даже едно от лицата, което така го определяме като организатор на цялата схема, през 2007 година е бил прострелян. Прямо него е осъществен в България. Това е била една от основните версии, които е работено тогава, че опита за убийство по отношение на лицето е свързано с трафик на наркотици. Престъпната група за трафик на хероин е действала на териториите на България и Сърбия. Начална точка на трафика е Република Турция през България, евентуално през различни страни от Западна Европа, крайна точка Съединените американски щати. До сега не сме имали такъв канал, който да се занимава директно с транспортиране на хероин към Съединените американски щати. Според информацията на ДЕА, хероинът е товарен на камиони в Югоизточна Турция. Местни групи организирали трафика му до Истанбул. Там пък пакетите се разпределяли в камиони за международен транспорт. Според разследването, шофьорите не са знаели, че в товара има пакети хероин. Влизали в България през граничния пункт Капитан Андреево, а наркотикът бил разтоварван около Димитровград и Стара Загора. След това бил доставен в депо в София, а оттам пакетите тръгвали към Съединените щати през Сърбия, Унгария и Австрия. На този етап не може да се каже каква част от количествата, преминаващи през страната, са отделени за вътрешния пазар. Задържаните 20 кг хероин на стойност 260 000 евро са само част от пратка. По-скоро подготовката за сделките, които са е трябвало да се случат на територията на страната. При претърсвания и земвания в жилище и автомобили в различни точки на страната, освен хероина, са намерени 40 000 евро, документи, телефони и други доказателства. Центъра на Русе остана отцепен за 5 часа заради сигнал за опасен снаряд. Сигналът до полицията е подаден от собственика на антикварен магазин, който преди дни купил боеприпаса за 20 лева, но след това се притеснил да го съхранява в магазина си. Собственикът на снаряда беше пестелив на думи как се здобил с него. Донесъл му го човек до магазина. Не съм го поръчал, случайен човек го носи, продава стари неща. Няма да го разяда. Показал го на свои познати, които казали, че снарядът е с заряд и е опасен. Посъветвали го да потърси полицията за съдействие. Органите на реда предупредили всички хора в района да напуснат домовете си. И не извадиха от имота, за да проведат тази процедура. И то не става веднага, ами с часове. И мяко гръмни, пак е инцидент. И е проблем и всичко е рисковано за хората. Със сигурност снарядът е можел да избухне, твърди бившият военен Никола Николов.
За мен това е снаряд за противотанково оръдие, който всъщност е произведен изстрела, но самият снаряд не е достигнал до целта. Приплъзнал се и е останал без да се взриви взривателят. По невнимание или изпускане, или нагряване, този снаряд в затворено пространство ще направи големи проблеми, сигурно и летални такива. Сапьорите изнесоха боеприпаса и евакуираните съседи се прибраха в домовете си невредими. Въпреки това са притеснени, защото не знаят какво може да се съхранява в антикварния магазин. Би трябвало да има забрана и контрол. Такива огнестрелни и оръжие, и боеприпаси. Припомниха си и трагедията във Ветово преди година, когато тротилова шашка се взриви в ръцете на 51-годишен мъж, който складирал в дома си огромно количество боеприпаси. Ако бяха избухнали и те, щяха да заличат целия квартал. Около 20% от работещите в столичната образователна система са поискали да се вакцинират. Имунизационни пунктове са разкрити на 15 места в столицата. На този етап учители, лекари и хората от домовете за възрастни нямат възможност да избират с коя вакцина да бъдат имунизирани. Половината от учителите в столичното 107 училище са поискали и вече са получили първата доза вакцина срещу коронавирус. Имунизираха ни с вакцината на Pfizer. Право на избор никой не ни е попитал. Никой от колегите ни не е имал претенции с каква вакцина да бъде вакциниран на този етап. Албена Димитрова е сред вакцинираните учители. Имам доверие на медицинските специалисти, каквото са избрали за нас, с това се вакцинирах. Аз съм начален учител и не мога да преценя коя ваксина ще е по-добра. Мариела Пачева отказала имунизация, защото е преболедувала коронавируса преди няколко месеца. Все още имам антитела, а другото е да имам право на избор коя ваксина да избера. Наистина е редно ние сами да избираме. От столичната здравна инспекция обясниха, че разпределят прецизно двете ваксини, налични у нас, към специализираните кабинети. Те са с особен температурен режим. Там, където динамиката е по-голяма, предлагаме ваксината на Pfizer, а Комирнати я даваме на болници и специализирани имунизационни кабинети, които имат голям капацитет. От Здравното министерство обясниха за по света и у нас, че ще можем да избираме между три вида ваксини – РНК, аденовирусна и антигенна. За сега Европейския съюз разполага само с РНК ваксини. Първите количества от аденовирусната на AstraZeneca се очакват през февруари. Когато у нас има количество от различните видове, ще можем да заявим предпочитаната ваксина след консултация с лекаря, който ще я постави. Приключи първи учебен срок, 13% от училищата обаче ще удължат срока с 2 или 3 седмици. Това се случва за първи път, като причината е невъзможността за ефективно онлайн обучение. Заради това учебната година за всички деца от 1 до 6 клас беше удължена с заповед на просветния министър. Още от Илияна Димитрова. Столичното 103-то основно училище в ЖК Филиповци още през есента педагогическият съвет е решил. Първият срок за близо 140 ученици от 1 до 3 клас ще бъде удължен с 3 седмици. Решихме 1-3 клас, 3-те седмици преди коледните и новогодишни празници да използваме за компенсиращи мерки, за наваксване на пропуските, за проектни дейности. Водеха се неучебни часове и затова срока ще завърши на 23-ти за 1-3 клас. Причините за всичко това. Децата са малки, за онлайн обучение имало и технически проблеми. Тока им спира тук редовно, интернета пропада, телефоните се чупат. Учениците от 4 до 6 клас в това училище обаче завършиха първия срок нормално днес. Това ще се случи и за огромната част от българските ученици. За тези от 7 до 12 клас, при които промени няма, и за тези от 1 до 6, които са учили ефективно. За тях утре, на 3 февруари, е междусрочната ваканция, а на 4 февруари започва вторият срок. Всички ученици, които ще имат удължен с 2 или 3 седмици първи срок, ще трябва да наваксат пропуснатия учебен материал през юни. Да се случи това, с заповед на просветния министър учебната година за всички деца от 1 до 6 клас беше удължена. Тези от 1 до 3 клас ще завършат на 23 юни, а тези от 4 до 6 на 30 юни. За първите годината е удължена с 3 седмици, за вторите с 2. Който не е учил ефективно по Коледа, ще учи през юни. Който е учил, ще използва времето за други дейности.
Те ще имат различни занимания, не е задължително да имат екскурзии или да пътуват някъде. В една част от училищата, примерно, ще имат потребност от повече занимания, примерно по български език, и литература, или по математика, или по други предмети. Някъде ще има занимания по интереси. Тази промяна в завършването на първия учебен срок и сложна ситуация в нашето училище се случва за първи път. Предизвикаха я COVID-кризата и обучението в електронна среда. След минутка продължаваме с социалните мрежи. Вижте на нашата фейсбук страница Деня започва БНТ и анкетата ни за деня, за да може след малко да я коментираме заедно. Здравейте отново, уважаеми зрители! Деня започва, БНТ, това е и нашата фейсбук страница. Продавам ви сега, преди погледнем към основните сюжети, които сме подбрали за коментар днес, да видим и резултата от анкетата ни вчера. Попитахме ви какво е мнението ви за това, дали се поддържат добре пътищата и магистралите в страната. Нека, колеги, още веднъж да видим и гласуването с да и не. 57% т.е. хора са гласували с не, не се поддържат добре, 11 души смятат, че се поддържат добре. А виждате и другите мутиконки, които са, може би, по-скоро като настроения, да, но не и не участва в анкетата ни. Имаше и доста коментари. Благодарим ви за всички сигнали, които също така публикувахте. Наистина, десетки бяха те с конкретни примери за конкретни места, било по магистрали, било по пътища. Вчера стана дума в нашото студио за третокласната пътна мрежа, която наистина е в окаяващо състояние на определени места. Може би, може и да видим част от коментарите, колеги. Доста от нещата вече нашите репортери и по места проверяват, за да видим дали има някакво развитие, дали има някакъв план изобщо за ремонт. Аз се загледах просто, Юлия, много хубав спомен, виждаме на нашата фейсбук страница в ляво. Да, Юлия, да, като булка. Спомен, така, добре. Да, абсолютно не знам дали сте пътували от София до Бургас, но преди Стара Загора автомобила не спира да се... какво беше... не спира да вибрира, пише Веселин Арнаудов. Прочитам това мнение само за да припомня, че вече тази отсечка от вчера е затворена за ремонт. Така че се надяваме подобни казуси повече да няма. Първо не се правят качествено, съответно после почват гръбките. Костадина Танасов. За сметка на кого е ремонта? На фирмата изпълнител или държавата? За сметка на държавата, разбира се. Тя вече отдавна не е в гаранция магистралата. Защото се чакаше доста време. Доста време се чакаше. Ако не ме лъжа, поне 2 години беше ограничено движението с по 90 км. А преди това колко години беше? 14 години, мисля, че откакто открита тази отсечка. Виждаме какви е. Още не е готова 40 години. Вие сега за някакви 2-3 години. Тук. Да. Хайде да видим и новата ни анкета от днес. Вече ви казах, че един от акцентите ни в предаването, малко по-късно с посланика ни в Скопие, ще говорим за отношенията ни с Република Северна Македония. Та питаме ви, ще преодолеем ли историческите и културните разногласия с Република Северна Македония? Очакваме вашите и гостувания, но и мнения и коментари. И виждаме, че вече има и активни нашите зрители. По-късно ще погледнем отново към резултатите от тази анкета. Вярвам, че ще има доста интересни коментари. Темата винаги предизвиква различни дебати. Да. Нека сега да погледнем вече и към останалите сюжети. Да, мармотът Фил ще ви покажа аз, който видя сянката си, което означава, че зимата ще продължи 6 седмици. Тази интересна публикация може нашите зрители да видят и на сайта на БНТ. Но Ева, така иначе, също ще ни каже повече за времето. В Северна Америка обаче отбелязаха този така наречен ден на мармота. Традицията датира от 1887 година. Главен герой е мармота Фил от Пенсилвания, който се изявява като метеоролог в случая. И тази година той е видял сянката си. Съответно, аз вече ви казах, това означава, че зимата ще е по-продължителна от очакваното. Ама там, където е познав... прогнозата, нали? Не, навсякъде зимата ще е по-продължителна, надявам се. Да помислим, че е така. Да, да се го познава. Нещо за пандемията каза ли до кога ще продължи? Не, но между другото, животни се използват и за прогнози за футболни мачове, за познаване на времето. Октопода Пао, ако си го спомняте, беше доста популярен. Доста добър си беше. 6 от 7-те мача на световното първенство 2010, ако не се лъжи. Да, мисля, че 2010. Имат си интуиция. След известно време ще видим дали мармотът Фил е познал в случая.
Нещо от Варна сега. Билети, само да покажем надписа, за да могат и нашите зрители да го разчитат добре. Билети от машината. Внимание при неуредици, проблеми, ядове, кахари с машината. За билети не занимавайте шофьора и звънете посочен телефон. Един малко по-нестандартен начин да не занимавате, да се решат проблемите в случая. Защото има така проблем с билетната система. Ние неведнъж сме правили тази тема в нашето предаване и в репортажи, и в преки включвания. Просто не могат да си купят билети варненци и дори да искат. Искам, ама няма възможност. Нали така беше? Така. Много хора, както очевидно става ясно, непрекъснато задават въпросите си към човека, може шофьора. Може и да си го изкарват на шофьора. И да, си го изкарват и на него, така или иначе. Един проблем с смета в село Кладница, който екип на Посвета и у нас вече е показвал. Миналата седмица за този проблем сигнализираха нашите колеги, за да се отрази темата с увеличената такса смет и проблемите с сметосъбирането. Та нашия зрител оттам пише следното, че отново е вторник, но разликата е, че днес няма екип на БНТ, който да снима. Надява се, че БНТ ще продължи да следи темата и отново ще потърси мнението на кмета Станислав Владимиров относно качеството на сметосъбирането. Пропорционално ли е качеството на услугата на цената, която жителите на Кладница и другите пернишки села следва да заплатят? Това е написал Петър Миланов в секцията Моята новина. Това е от онзи конфликт, за който също говорихме с кмета Станислав Владимиров в нашето предаване, за това, че от тази година в Перник решиха, че ще увеличават такса смет на селата около града. Кладница е един такъв случай, с обяснението, че до момента са плащали твърде ниска такса със смет, дори символична, и в крайна сметка всичко се е поемало от хората в Перник, от гражданите на Перник. Това предизвика недоволството пък на хората в селата, които ето показват защо не трябва да плащат повече, просто защото там минава веднъж седмично, ако изобщо мине, някой да събере смета. Така че този конфликт, знаем пък, отвори политически такъв, БСП се разграничи от своя кмет и така нататък, но за процесите в БСП малко по-късно в предаването. Да, но както отбелязва нашия зрител, господин Милушев, мисля, че беше миналата седмица, когато е имал екип на Посвета у нас, очевидно предварително е било почистено пространството. Гледката е била малко по-различна случайност. Да, нека да кажем, че е случайно. Да. Между другото, ако се върнем на темата за кофата за буклук, сутринта, като идвах на работа в 5 без нещо, обадих на 112. Обявена една кофа на оборище се беше обърнала в средата на платното. Това е опасно. Да. Добре, подавайте такива сигнали, наистина не ги заобикаляйте, защото наистина може да бъде опасно, ако някой не я види. Сюжет от Живодар Котаров. Не е нещо, което може да ни изненада. Искам да скажа благодарност на индивидите, които с нощи потъмно са си изхвърлили строителните отпадъци на поляната между блоковете в зелето. Сега децата ще има къде да се катерят на воля и да си играят. Призовавам други граждани, ако правите ремонт и няма къде да си хвърлите буклука, там има още място. Ироничен пост, разбира се, защото виждате за какво става въпрос. Прави впечатление изобщо и така, че е останало някакво междублоково пространство, то никак малко не е то, но именно пък за такива неща се използва, за съжаление. Само не знам сюжета откъде е, ако може да видим началото на публикацията, защото в самата публикация наистина не става ясно. Може би е от Пловдив. Някъде в коментарите може би и става, но добре. Но няма значи. Хората ще го разпознаят така или иначе, пък особено онзи, който го е направил, със сигурност. Ето, Борислав Иванов. Крайно време е такива индивиди да се губяват от община Видин. Очевидно е във Видин. Не знам как ти дава сърце да го направиш това нещо, да си изхвърлиш така буклука. Потъмно. Она много хора им дава сърце, за съжаление. Потъмно се случва такива неща, за съжаление. Грета Николова в групата Забелязано Благоевград. Пак и отново. Неправомерно изхвърлени отпадъци, строителни отново. Обръщам се към отговорните органи и институции. До кога ще трябва да си играем на котка и мишка? Пускаме клипа. Ето и мяколата. Ама да сипат на твоя път на дома, добре ли чека? Всеки ли трябва да гонят тук? Тук са, що е става? Ето, утре ще се видите. Айде, ама и тия тук трябва да се ги съберете. Ето, плочки си изхвърлят, всички кой какво си иска.
Ами да, видяхте се. Дано сега да има наистина някакво наказание. Видя се номерът на колата. Да, наистина трябва да последва наказание. Затова го показваме този клип, защото наистина, когато пък особено се хванат в крачка, както се казват нарушителите, е по-лесно да бъдат и глобени. Вижте за какво става въпрос. Не знаем точно мястото, не си личи дали е в някое дере, но няма и някакво значение. Село Изгрев се случва всичко това. Благоевградско, очевидно. Така че видяхте. Заявление за гражданската позиция на дамата Грета. Да, да, че Грета Николова. Имала смелост да снима, защото някои биха се изплашили в случая. Да. Добре. С следващите неща ви предлагам да продължим. Борислав Друмев. Това ли е малък данък в България, че той е по-голям от стойността на горивото? И виждаме една касова бележка, след като човек очевидно е заредил на бензиностанция. Знаете, че беше прието с редица поправки, вече да има по-ясна разбивка на цената на бензина, на горивото, изобщо как тя бива формирана, уж за да бъде и по-ясно какво точно се плаща и колко се плаща. Та за бензин А95 виждаме общата сума от 10 лева и на базата на какво тя е съставена. Акцизът е 3,90, 4 лева, ДДС-то лев 67. Аз не съм добра по математика, никога не съм била. Може да прецените от тази стойност какъв процент е. Но очевидно на човек му е направил впечатление. Даже после си обяснява и за какво се плаща акциза. Аз, между другото, гледах наскоро едно така проучване на класация, че реално в България горивата са едни от най-евтините. Но съпоставено с заплатите, които получават гражданите на Република България, така сме на едно от последните места. Да, да. Освен това, знаем и старата тема за това, че ще се регулират цените вече с държавно предприятие, държавни бензиностанции, оставени за някога във времето. Да. Ще видим дали и кога ще се случат изобщо. Отиваме във Варна. За да видим сега... Да, ако си мислите, че това е мъгла, да, може би има и мъгла, но тук става дума за смог. За отново мръсен въздух. Може би мъглата го е задържала наистина. Преди 12 часа Рози Леви е публикувала този клип. Честотата на въздуха. Нещо, което... Сме показвали и в Руса, другия град с проблеми с качеството на въздуха. И Стара Загора, ако не се лъжа. Стара Загора, Гълъбово, Перник, да. София, да не говорим. Не са никак малко местата, за съжаление. Ако погледнем картата на България, по-скоро с изключение зелените точки. Всички други знаем. Така, това е нещо, което публикува архитект Борислав Игнатов, знаете, общински съветник. И става дума за това, че е наводнен пешеходния подлез, ако така се казва, знам, тунел. На метрото при Интерекспо център. А тази пукнатина на стълбището? Така, ето това е състоянието, което той вижда и публикува. Между другото, подобни снимки имаше изключително много разпространен вчера в социалната мрежа. Иронично някои попитаха пак ли тук зловещата Перловска река е причина за това наводнение и за това състояние виждаме. Преди няколко месеца, нали, на подлезите на метрото се правиха едни допълнителни стъпала, ако си спомняте. Защото бяха наводнени, вероятно, и това е повлияло. И там е било наводнено. Да, виждаме, че това е състоянието в момента и наистина, без да задава въпрос, то така или иначе хората си ги зададоха тези въпроси. Защо? И то така... В момента, когато няма някаква особена другото, причина. Да, отдавна не съм минавала. Ето пукнатината. Общо взето не се различаваше много това състояние. Не, тези пукнатини са си... То се личи, че не са от сега всъщност. Да, ето вижте. Ужас. А пък за асансьора да не коментираме. Едва ли някой ще го ползва? Ужас. Аз не бих. Да. Ако не се налага изключително много, разбира се, но виждате в какво състояние. Добре. Имаме ли време и за още нещо да покажем? Добре. Радослава Танасова. Единственият вход към западен парк от квартал Гевгелийски след продължилия 3 години ремонт на същия. Спукана тръба с извираща вода и прекрасна пътека с плочки. Изключително удобна за майка с колички и любителки на рафтинга.
Отново много болна тема за столичани, ремонта на Западен парк, който наистина няколко пъти беше удължаван. Дали вече е готов да ви кажа честно, загубих следата на тази тема. Но виждате в какво състояние е. А това вече е кобра. Не, това е Тервел Полев. Малката кобра. Малката кобра. Той все пак си спечели мача в Танзания. Вероятно може да се проведе още един мач в Африка с негово участие. Иначе показва едно от посещенията си на, така да кажем, племената там в Африка, които е посетил. Самия той изтъква, че не е толкова животинските видове са му направили впечатление, колкото ритуалите на хората, които имат там. Със сигурност това е нещо интересно. Ако си спомняте, преди няколко месеца имаше в една африканска държава, но не помня коя точно, така се бяха научили да играят хоро. Дунавско хоро. Показвахме, сега не мога да се сетя. Се си мисля, Того, Гана, нещо подобно беше. Не си спомням. Наистина го показахме, наистина беше впечатляващо. Добре. Хората там, между другото, извинявайте, прекъсвам, той това беше отбелязал, че са крайно бедни, но въпреки това е изключително щастливи, което е направило впечатление. Парите не купуват щастие, така че... Така е. Да. За това ще гледаме след малко, да не задълбочаваме темата около резултата на Манчестър Юнайтед срещу Саутхемптън, но виждаме, че Саутхемптън в рамките на 2 години губи 2 пъти с по 0-9. И то при един и същи треньор. Добре, нека така обаче да преминем към спортните новини след секунди. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега пиете с нас първото си сутрешно кафе. Последен шанс за алпиниста Атанас Катов да покори втория по височина връх в света К2 в зимни условия. Експедицията трябва да приключи към средата на месеца и до тогава се очертава само една възможност за атака и тя е сега. Затова днес Катов потегля директно за лагер 2 и се моли и времето да бъде с него по трудния път нагоре. Вчера от базовия лагер с него се свърза репортерът ни Карина Караниотова. Чуйте какво сподели той с нея. Това е един шанс сега, ако успеем, защото след това го дава трайно разваляне на времето, имам преди много висока скорост. След 6, на 7, 8, 9, 10, 100 км в час. Вятъра, а те иначе ни пък не можем да останем след 15-ти, защото по принцип зимна експедиция се смята, ако е в февруари месец се изкачи върха, а на нас не трябва още една седмица пък да можем да се върнем там до града, до Скърдо. Трябва да бъдем реалисти. На първо място реалисти и всяка една секунда трябва много да се внимава. Всяка една секунда изключително много трябва да се внимава, защото терена е много труден, още и преден базов лагер нагоре. Е много стръмно, от друга страна падат и камъни. Падат огромни камъни, цели скали падат. Трябва да се внимава постоянно. Последния път съм бил в лагер 2 и там съм се оставил екипировката. Защото е по-добре да се кача директно в лагер 2. Вътрешното ми чувство ми казва, че шансът е много голям. Но все пак имам 21 и знам, че винаги може да се промени всичко. Всяка една секунда всеки ми казва, че на първо място иска да се върна жив и здрав. На първо място е живота и здравето. Е, да, но все пак и целта. И това е целта. Аз лично съм изключително щастлив, че човек с моя режим на хранене дойде на зимна експедиция и скара 45 дена тук. Видях за какво става въпрос, качих до 6650 метра. Така е, че целта е постигната малко или много. Какво ядете? Мото има. Гарнитурите не останалите. От месец и половина няма пресни плодове, няма пресни зеленчуци. Консерви. Предимно на консерви се кара. Добре се чувствам, но, нали ви казвам, вече повече от месец, докато сме дошли на базов лагер, е повече от месец и наистина убедиш, че е действително много трудно през зимата. Зимата е изключително трудно. Реалността винаги е по-различна от теорията. Кое е най-суровото в тази реалност? О, температурата и вятъра. Не. Дори когато сега преди няколко дена имаш по-хубави дни и правя малки разпечки, тренировки до ABS или някъде другаде,
малко да се дигне вятъра с 10-15 км в час, просто веднага замръзваш. И то сме 5000 метра височина. Ами на базов лагер, където нали сме в момента, всяка нощ е между минус 20 и минус 30. Горе-долу около минус 25 е през нощта. Ако е слънчев деня, в палатката става топло, иначе отвънка винаги е минус. Минус 15, минус 20 е през деня. Няма опитници, които да разберат от зимни изкачване на 8000, защото аз не съм чувал българен да изкачи още 8000 в зимата. Ама не се завиждат, то, то е типична българска черта. Като казва баща ми, ако завести зобата в България даваха енергия, новата страна ще иш да стоите безплатно. Ама ние явно се спекива българите и няма да се опрени на чака. Хората си мислят някой, че нали, сте отишли на екскурзия. И да, да, на почивка на спа съм тога. На топа минерална вода. Успех пожелавам. Да. Наистина си искаме палци на Атанас Катов да много успее в това свое начинание и разбира се след това да ни разкаже за него и в нашето предаване. И отново у нас. Туроператори от Благоевград все още не са наясно какъв сезон да очакват през това лято заради ограниченията против разпространението на коронавирусната инфекция. Резервации за почивки в чужбина вече се правят, но повечето от тях са устно заявени. Интереси има за почивки в Египет и Дубай, защото там не са в сила много от ограниченията, които важат за Европа. По това време на годината хората обикновено правят ранни резервации за почивки през лятото в курортите в Гърция и Турция. Сега заради мерките против разпространението на коронавируса не се правят дори депозити, казаха туроператори от Благоевград. Нещата са безкрайно динамични и никой от нас не знае какво ще стане след един месец. Но по принцип нагласата на всички колеги е, че трябва да се засили предлагането на туристическите обекти в Република България. Според представители на туристически агенции, важно е по-рано да има яснота за ограниченията при пътуване и мерките в хотелите. Хотелиерите трябва да на базата на резервациите, които имат, ще си направят сметка дали да работят, дали да отворят, какъв е капацитета на хотела, дали на 100%, дали на 50% ще работят. Но каквото и да е, или ще има изискване за PCR тест, но не съм много сигурна, че всеки ще си позволи 100-120 лева за PCR теста, за да пътува за 3 или за 5 дни до Гърция, защото това автоматично оскъпява пътуването. Повечето от туроператорите са предпазливи в предлагането на туристически пакети, защото на този етап няма общи правила за пътуване в Европейския съюз. Аз смятам да пътувам, но не знам как се уточни тая, как ще завърши тая пандемия. Не знам дали ще продължи, дали пък няма да се усложни. Иначе желая да отида до Гърция. И доброто обслужване, което получаваме. Нашето Черноморие... Нашето Черноморие давна не е изгубило. Преди 5-6 години поне сме го посещавали. Гърция е много по-добро. Не сме мислили още за това с моето семейство, но предполагам, ще е някъде тук по България. Смисъл няма да е. Обикновено ние ходим на Гърция, обаче с тази пандемия не мисля, че ще стане. За сега не се предвижда промяна в цените на туристическите пакети за почивка в Гърция и Турция. Леко повишение на цените на билетите обаче се наблюдава за по-далечните дестинации, като Египет и Дубай. А сега още за казуса, който вече ви разказахме и в новините по света и у нас, а и малко по-рано в нашето предаване. Нарушенията в обществената поръчка за високопроходими автомобили за полицията, които откри ОЛАФ и се разследват от прокуратурата. За по света и у нас генералният директор на агенцията Виле Итала съобщи, че разследването установило, че вместо високопроходими коли за всякакви терени, МВР е закупило други автомобили, които не могат да се използват за охрана на граници в насечен терен. Така е нарушило споразумението с Еврокомисията за финансиране с близо 6 милиона евро. От държавното обвинение съобщиха, че докладът е изпратен на специализираната прокуратура в началото на януари. Той вече е част от съществуващо досъдебно производство за търговия с влияние, без да уточняват срещу кого. Разследват се данни за евентуални злоупотреба с власт и корупция при обявяването и провеждането на обществената поръчка. Иво Никодимов следи казуса. Като класическа измама определи казуса с полицейските автомобили генералният директор на ОЛАФ Виле Итала пред българската национална телевизия. Манипулирането на обществени поръчки са класически случаи на измама, каквито често виждаме в ОЛАФ.
Още по-тревожно е, че такава обществена значима институция като полицията е била жертва на такъв тип действия. Обществената поръчка, която ОЛАФ разследва, е финансирана със средства от Фонд вътрешна сигурност на Европейския съюз по споразумение от края на 2016 година. В приложение към официалния вестник на Съюза е записано, че средствата, които българското МВР получава, е за закупуване на високопроходими автомобили. Те е трябвало да бъдат за охрана на границата и с тях в оф-роуд условия граничните патрули да могат бързо да достигат групи с нелегални мигранти. На сайта на Вътрешното министерство в началото на марта 2017 година е качено обявяването на обществена поръчка. От нея е видно, че е за доставка на полицейски автомобили с повишена проходимост. Поръчката е обявена на 2 марта 2017 година по ускорена процедура с мотив завишен миграционен натиск по границата. Така, месец и половина по-късно, офертите са събрани и класирани, а на 20 април 2017 е обявен резултатът. Според ОЛАФ, нарушението в това, че вместо за високопроходими автомобили, поръчката е обявена така, че се доставят автомобили тип SUV. В доклада на агенцията е записано, че закупените коли са от по-стари запаси вместо нови. Разследването на ОЛАФ, проведено в периода юли 2018-декември 2020 година, доказа, че Министерството е използвало евросредства, за да закупи 219 SUV-та. Повечето от които са произведени през 2013 и 2014 година. И няколко години са били на склад. Не всички от тези автомобили могат да се използват за охрана на граници в насечен терен, без проходими пътища, каквито са изискванията. Всичко това означава, че парите близо 6 милиона евро не са похарчени целево и трябва да бъдат върнати. Настоятелно призовавам българската прокуратура да обърне внимание на нашите препоръки за започването на разследване за злоупотреба с власт в полза на трета страна. Това е ясен сигнал от нашата страна, че никой не е над закона и ОЛАФ, заедно със своите партньори в Европа, ще работи неуморно, за да защитава парите на европейските данъкоплатци. Докладът на ОЛАФ е изпратен за разследване в специализираната прокуратура. Оттам съобщават, че той е приложен към образувано вече досъдебно производство за търговия с влияние. Така е преценил наблюдаващия прокурор и защото има относима разпоредба в наказателно-процесуалния кодекс, който дава тази възможност при извършена преценка и анализ на доказателствените източници. В доклада си ОЛАФ отбелязва, че по време на тяхното разследване са разгледали цялата документация и са провели събеседвания с всички ключови участници в процедурата. Според агенцията има данни за извършено престъпление от служители в МВР, които чрез злоупотреба с власт са ощетили финансовия интерес на Европейския съюз. Знаете, че с последните промени в НПК, докладите на ОЛАФ, както между впрочем и ревизионните доклади, на орган, да кажем на един орган по приходите в лицето на НАП, вече имат доказателствена тежест и могат да бъдат приобщени в материали по касателно досъдебно производство. Разбира се, те подлежат на анализ, на проверка, на оценка, наред с останалите доказателства. От прокуратурата съобщават, че по доклада на ОЛАФ предстои събирането на още доказателства и ще бъдат прецизирани вече повдигнатите обвинения, поводеното от преди разследване за търговия с влияние. Единственото такова досъдебно производство с двама обвиняеми, което се води в спецпрокуратурата, е това срещу секретаря на президента Пламен Узунов и бизнесмена Пламен Бобоков, заради SMS и чат кореспонденция между двамата, станали известни в края на миналата пролет. От прокуратурата не потвърдиха, но и не отрекоха, че именно по него са приложили и доклада на ОЛАФ. Нека да не навлизаме повече в подробности. За действията по разследването е информирана Европейската прокуратура. Това може да се окаже първото разследване, което ще се поеме от делегираните за България европейски прокурори, тъй като те са компетентни да работят по случаи за злоупотреба с европейски средства. И отново към Бургаско. Две наводнени села, знаете, имаше там след обилните валежи. Проблемните точки – село Димчево заради скъсаната дига на река Факийска и село Кости заради прелялата река Велека. В село Кости е обявено частично бедствено положение, защото веднага водата е заляла и улици, и къщи, и дворове. Давид Сукнаров сега включваме с последните новини от населените места. Добро утро, Давид!
Добро утро. Намирам се в домът на Златин Кушев, тук в село Кости, който до късно с нощи опитваше да отводни. Както може да видите, по пода на първият етаж все още има вода, въпреки че по-голямото количество, което беше влязло от водите на прелявата река Велека, вече се е отдръпнало. Но преди да разговаряме с Златин, ще попитам сега кметът на село Кости. Добро утро. Каква е ситуацията към момента? Добро утро. Ситуацията в момента, както виждате, нещата започват да се отлагат. Реката се изтегля вече в корито си. Няма вода вече в самото село и в къщи, така че от тук нататък предстои тежката задача на жителите на селото, хората, които са пострадали от наводнението, с почистване, подреждане и отново връщане в домовете. И към момента тече обявеното бедствено положение в селото. До кога ще остане то? Да, така е. Разговарял съм с кмета на община Царево, инженер Георги Лапчев, днеска сутринта рано. Бедственото положение евентуално може би ще бъде отменено или утре, или в други ден най-късно. Ще получат ли някаква компенсация тук пострадалите къщи в селото? Да, освен компенсациите, които получават през социалното подпомагане, след като направят опис на имуществото си, което е пострадало при наводнението, ще бъдат направени списъци, представени в общината на кмета на общината на Царево, след което ще бъдат разгледани на общински съвет и там решението ще бъде взимато от тях. Добре, благодаря ви. Сега ще се върнем и в домът на пострадалият Златин Кушев. Всъщност вашия дом пострада, не самият вие. Как премина нощта? Миналата нощ, когато водата е придошла, вие сте спали в колата. Тази нощ как премина? Добро утро. Тази нощ малко по-спокойно. Но пак няма спокойствие, защото ние сме винаги в такова едно напрежение и днеска трябва да се поизчисти, виждате тук вода и кал, защото всичко се, това е тухла и тя дърпа, много влага и сега е невъзможно тук въобще да се живее. Оценихте ли вече щетите, имате ли засегнати електроуреди след наводнението? Да. Ние миналия път, защото преди 20 дена пак имаше същото наводнение, бяхме описали, но някои работи успяхме, качихме на втория етаж, но другите работи, виждате, да се вижда в другите стаи, не можахме. Казвате, това не е първото наводнение. Колко често се случва да се наводняват, особено първите къщи, които са най-близко до реката? Не съм ги броил, но са може би вече 12-13 пъти наводнение. Бяха малко по-малки, нали, с по-ниско ниво, но сега тук за 20 дена, виждате докъде бяха водите, то се вижда. Някъде там. Виждаме, че по пода на дома ви все още има вода. Как успявате да отводнявате и колко още време ще ви отнеме? Днеска очакваме помощ, тук се събираме братите, тук ще почистиме. Цял ден няма да може да се оправим. Сигурно два дена ще успеем. Добре, благодаря ви. Чухте хората, а с собствени усилия се опитват да отводнят. Очаква се днес да мине комисия от община Царево, която да оцени щетите и хората евентуално да получат и някаква финансова помощ. Благодаря ти, Давид. За съжаление, поредни случаи на наводнения в последните седмици заради проливни дъждове. Да, надяваме се, че скоро и комисиите ще си свършат работата, така че хората да получат и тази помощ, от която имат нужда. А сега към един софийски казус. Жители на столичния квартал Диана Бат се оплакват, че единствения мост, който свързва кварталите Диана Бат и Изгрев, вече няколко месеца се изгражда наново и заради това те са принудени да заобикалят по обходни маршрути. Защо не е готов новия мост и кога ще бъде всъщност изграден? Стела Илиева сега ще каже. Добро утро, Стела! Добро утро от столичния квартал Диана Бат. Зад мен се намира река Новачица, а на нея беше изграден, т.е. все още се изгражда нов мост. Беше премахнат стария, който беше и опасен за жителите тук. Защо се продължава да се бави моста и откъде са принудени да обикалят хората, ще разберем сега от Ева, която всъщност живее в квартала. Добро утро! Добро утро!
Този мост е основният пешеходен маршрут, който свързва двата квартала Диана Бат и Изгрев. И всъщност е много важен за придвижването на деца, майки с деца. От страната на Изгрев, от среща, няма магазини, няма училище, няма детски градини. И всъщност всички преминават по този пешеходен мост, за да стигнат до Диана Бат. И всъщност аз се натъкнах на това състояние на строителен обект и съвсем спонтанно пуснах една снимка в социалните мрежи, която предизвика интерес. И всъщност моята молба е към нашия районен кмет да поясни защо се забавя строежа. Друго нещо, което на мен ми направи впечатление, че не е спрям достъпа до този огромен изкуп и всъщност нощи бях тук в 10:30 вечерта. Не беше затворен обекта, нямаше охрана. А тук в непосредствена близост имаме жилищен блок, минават деца. Би трябвало да наблегнем на сигурността. И моето желание е да дадем възможност на нашия кмет да обясни какви са фактите. От кога е започнал ремонт, какви са ви наблюденията, откъде трябва да минавате също така, за да може да стигнете до квартал Диана Бат, ако искате да тръгнете от Изгрев? Ами, значи, както казах вече, това е основен пешеходен маршрут. Другите алтернативи са двете улици Пимензоградски от страната на Диана Бат и зад нас улица Тинтява, но те в момента са изключително натоварени, тротуарите са непроходими. И за да заобикаляме и преминаваме по тези улици, нарушаваме закон за движение по пътищата, защото трябва да се движим по уличното платно. Плюс това, много деца идват в 105-то от Изгрев на училище и всъщност няма как да допусне един родител детето му да преминава по тези натоварени квартални улички. Най-малкото, защото основното правило на пътната безопасност е детето да се движи по възможно най-безопасният маршрут. Това е ситуацията. И всъщност, отново казвам, моята молба е да дадем възможност на нашия кмет да обясни коя фирма изпълнява този проект, какви са сроковете, кои обстоятелства са наложили забавянето. И всъщност, моята молба е да се обезопаси наистина, така че да няма достъп до големият изкуп. Тук до нас има и още жители от на кварталите. Добро утро! Защо според вас до момента не е изграден новия мост? Предполагам, че има някакви административни трудности, както разбрахме в неформален разговор от кмета преди нашето включване. Аз мога да приема тези административни трудности, разбира се. По-важният въпрос за мен е втория въпрос, който беше повдигнат за сигурността и безопасността на това място. Понеже живея наблизо, миналата седмица бях свидетел. Това го мисля от месеци, че е възможно да се случи, но миналата седмица действително едно дете тук ревеше и крещеше много силно. Майка му го измъкна тук някъде по склона от кълта. Значи тук няма по никакъв начин обезопасяване за това малко дете, малки деца, които да влезат да си играят и не дай Боже да паднат в този гьол и нещо да се случи. Просто за мен това е недопустимо, този строителен обект да бъде оставен така на произвола, без обезопасяване, без охрана и така. Те може би силно се оставили отворено, тъй като има следи, както влизат тук. Аз живея в блока зад нас, може да го тук е съвсем наблизо и просто тук от месеци няма никакво обезопасяване. Просто ежедневно минавам тук, подземния ни парк. А виждате ли да работят, да работи фирмата по проекта? Изключително рядко. Не знам, последния месец, може би веднъж два пъти да съм виждал някакви хора тук. Благодаря ви. Моля. Тук до нас е и кметът на район Изгрев, доктор Дилян Георгиев. Добро утро. Добро утро. Защо се бави ремонта? Значи, първо, чисто документално, строителните дейности върват в срок. Колкото изненадващо е, това е факт. Основната причина, поради която проекта не беше завършен така, както всички ние искахме, това беше пандемичната обстановка от миналата година, която продължава и до ден днешен. Строителните работи съвпаднаха с втората карантина в държавата. Бригадите, които работеха, от тях само двама души не се разболяха от COVID. Това, разбира се, създаде трудности,
Но сега се стараем да наваксаме. В момента днес ще бъде излята основната града на моста. Работим. Това е изключително важна пешеходна връзка за нашия район. Даваме си сметка за това. Аз също искам да стане колкото се може по-бързо. Ще работим в тази посока. Какво трябва да представлява новия мост? Новия мост, за разлика от стария, който беше една метална пасарелка, опасна вече на повече от 30 години, новият мост ще бъде циментов, масивен мост с рампа за инвалиди и осветление, достъпен, отговаря на всички стандарти за достъпна среда. И считам, че по този начин веднъж завинаги ще разрешим проблема с преминаването по тази важна връзка. До кога трябва да бъде изграден? Кога е крайният срок? Това е относително, тъй като знаете, че продължава пандемията в нашата страна. Надяваме се по-бързо да отмине, но имам уверението на строителите, че до началото на месец март ще бъдат готови. Много важно е да се каже, че мостът е модулен, т.е. Може да си го представите, че ще бъде сглобен доста бързо в един момент, когато узрее бетона, който ще бъде излят днес. Благодаря ви. Чухте какво казаха и жители на кварталите Диана Бат и Изгрев, и както и кмета на район Изгрев. Надяваме се в най-скоро време мостът да бъде направен по най-безопасния начин и за хората. И ние се надяваме, Стела, въпреки че не чухме крайен срок за това намерение, чухме, че има забавяне заради пандемията, поне се надяваме да бъде обезопасено това място, защото, както видяхте, уважаеми зрители, всеки може да попадне в ситуация, в която да влезе на този изкоп и да бъде в опасна ситуация наистина. Сега, кратко прекъсване за минутка. След това отваряме темата за COVID-19 в днешното ни предаване. Първо ще се говорим за мутациите на вируса, а след това и как влияе той на психиката ни. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Казах ви, за COVID-19 ще говорим в следващите минути на предаването. В началото на епидемията се смяташе, че вируса не мутира в висока степен и откритите мутации бяха сравнително малко на брой. Към момента обаче броя на новооткритите мутации непрекъснато нараства, но за щастие, може би, не всички от тях променят способността на вируса и да заразява. Та за мутациите ще говорим и сега в следващите минути. Мои гости са доктор Светлана Христова, преподавател в катедра медицинска физика и биофизика в Медицинския университет. Здравейте! И Венелин Денчев, студент, пети курс, специалност медицина в Медицинския университет в София. Здравейте! Здравейте! Разкажете ни първо за проекта, с който вие се захващате всъщност, да изследвате мутациите на COVID-19. Проектът е насочен върху молекулните механизми на взаимодействие на вируса с неговия рецептор и как възникналите в него мутации променят способността той да заразява хората и до какви последствия ще въведат възникналите мутации в един протеин, който се намира върху повърхността на вируса и е много важен за взаимодействието и последващото навлизане вътре в клетките. Проектът започна с една идея, представени от китайски изследователи в списанието Nature миналата пролет, които показаха, че една случайна мутация, възникването на един положително зареден аминокиселинен остатък в вируса, подпомага електростатичното свързване и усилва това взаимодействие, което впоследствие е довело до 7,5 пъти по-висока степен на заразяване. Така естествено в нас възникна въпроса какво ще се случи, ако вирусът продължи да мутира и ако тези мутации настъпят именно в участъка на свързване на този протеин по повърхността на вируса с клетъчният рецептор. И какво ще се случи? Нашите предварителни изследвания, с които се занимаваше младия ни колега Венелин Денчев, бяха насочени към мутацията, разпространена в Северна Америка, която предизвика пика на епидемията през лятото миналата година. Господин Денчев, разкажете ни тогава вие. Да, аз всъщност се занимавам с изработването на компютърни модели, използвайки компютърни програми от различни световно известни университети. Чрез тези компютърни програми аз пресъздавам една 3D структура на въпросният S-протеин на коронавируса, който се намира по неговата повърхност. И в случая
Нашите модели са уникални по своя род, в смисъл, че те не съществуват никъде в света. Нашите зрители виждат в момента нещо, което вие сте ни пратили на екрана. Да. Нещо като модел, най-вероятно. Точно така, да. Точно така, защото ние намираме публикувани статии в международни списания и превръщаме тази информация в модели и правим изчисления, които след това, чрез които след това можем да преценим как се отразяват мутациите върху свързването между вируса и рецептора, т.е. колко по-лесно може да се свърже и да зарази човека. Точно малко преди да започне нашия разговор, за това си говорихме с вас. В момента COVID-19 се изучава по цял свят. Учени по цял свят се опитва да разбере повече за вируса, за неговите мутации и прочее. Ние конкретни ли сме на тези учени? И финансово, и с някакви други знания, ако щете. Защо ние се занимаваме също с това? Българският принос какъв е? Аз мисля, че българските учени са много ценни в световен мащаб, именно със своите идеи и с възможността да откриват нови пътища за разрешаване на редица въпроси. Нашите модели, както каза младият ни колега, са уникални. Те не съществуват в нито една база данни. За тяхното генериране ние сме използвали програми от най-престижните университети, но сме създали едни уникални структури, несъществуващи в научната общност и не публикувани до момента. И мисля, че е много похвално, че това е извършено от един много талантлив, млад български учен, студент, едва пети курс медицина. При всички положения, разбира се, че е така. И между другото, нашият разговор става буквално часове, след като все популярния в последните дни и седмици мутация на вируса от Великобритания казаха, че още се е променил и става още по-заразен. Да поговорим малко повече за това. Всъщност, как се променя COVID-19? По-опасен ли става вируса или по-лесно се разпространява? В нашия случай мутациите, с които се занимаваме и които ни интересуват, променят точно свързването с рецептора, т.е. ние разглеждаме способността му да заразява. В нашите изследвания ние не се занимаваме с неговата способност, т.е. с способност как протича болестта, а само как заразява човека. И наистина тези мутации, които сме открили и разгледали досега, са направили точно това, превърнали са този вирус в една изключително заразна болест и именно това е причината и за бързото разрастване на епидемията и това, че обхвана цял свят толкова бързо. Но тези данни от това изследване, може ли да се помогне по някакъв начин, ако щем да предскажем кога и как ще се справим с тази пандемия? Тези данни, които ние получаваме, са много важни, защото те могат да покажат не само опасността от възникналите вече мутации. Сегашните ни изследвания са насочени предимно към африканския щам, който има сериозни данни да смятаме, че се повишава вирулентността при него, подобно на щама, циркулиращ в Северна Америка. Но тези изследвания могат да предскажат и мутации, които все още не са възникнали, но биха били потенциално много опасни. Това е изключително ценно, предварително, преди те да бъдат открити, да се каже коя мутация би била социално значима и значима за разпространението на заболяването по целия свят. Нормално ли е да се променя толкова много COVID-19, преминавайки през толкова много хора по цял свят буквално? Това, мутациите са едно случайно събитие, но широкото разпространение на вируса именно подпомага възможността той да се реплицира многократно и възниквайки грешки при тази репликация, да възникват и нови мутации. Затова се надяваме, че с ваксините ще намалим разпространението на заболяването и това ще доведе до намаляване на броя на нововъзникналите мутации. Но като казвате, ваксините ще трябва очевидно да се превакцинираме. Все още това са така доста неизвестни. Но трябва ли постоянно да се променят ваксините спрямо мутациите? Всъщност, подобно на грипната, да кажем, с различните щамове всеки сезон, например.
според вас? И, да, точно това предстои да разберем. Надяваме се, че за момента ваксината ще действа върху всеки известен до сега щам. И точно чрез забавяне на разпространението се надяваме да се предотврати появата на нови резистентни на ваксината щамбове. Среща ли се онзи вирус, първия вирус, открит в Китай преди една година? Тази мутация все още има ли я? Да, разбира се. Тя е конкурентна на всички останали мутации, които се разпространяват по цял свят. А в България колко са мутациите, колко разновидности на вируса има? Имаме ли представа за това? Ами с това се занимават колегите от Националния център по заразни и паразитни болести. Те са изключително компетентни и ние вярваме, че ще подпомогнат изследването и картирането на вируса специфично за България. Благодаря ви много. Пожелавам ви успех. Пожелавам ви наистина това, което правите. Първо, разбира се, да има нужния резултат тук и за нашата страна. И второ, защо не и да помагате на учените, на вашите колеги в чужбина. Разбрахме, че е уникално това, което правите, така че стискаме палци и да продължавате в същия дух. Съвсем за секунди сменяме гостите, защото продължаваме темата за COVID-19, само че вече ще говорим за психиката и какви поражения нанесе пандемията. Пандемията от коронавирус заплашва да влоши масово психичното здраве в Европа, предимно върху хората до 29 години. Затова предупреди регионалният директор на Световната здравна организация. Същите опасения споделят и властите във Франция. Според същата статистика, над 20% от здравните работници страдат от тревога и депресия. Вижте още в репортажа на Милена Танасов. Мерките за здравето са най-важни, но това не поставя заразата с коронавирус пред разпространението и обострянето на психичните заболявания, напомниха от Световната здравна организация. Влошеното психично здраве се превърна в паралелна пандемия за Европа. Световната здравна организация е решена да се бори с нея чрез новата коалиция за психично здраве, която ще оказва съдействие на всяка държава. Горчивия опит от бурните протести срещу въвеждането на вечерен час в иначе спокойната Нидерландия кара френския кабинет да подхожда много внимателно към затягането на мерките. Търпението дори и на разумните хора в страната е на изчерпване. Не бих се присъединил към онези, които хвърлят камъни по улиците, но не всеки е толкова миролюбив. Рискуваме да влезем в унищожителен кръг на гражданско неподчинение. Вече видяхме какво стана с жълтите жилетки. Изглежда и дворът на движението и ядосани клиенти. То подкрепи решението на собственик на ресторант в Ница да отвори заведението си въпреки забраните. Учудващо голям брой хора демонстрираха, че апетита за социални контакти идва с яденето. Полицията реагира бързо. Собственика на заведението вече е задържан, а ресторанта му отново е затворен. Така. Това беше обучението на Милена Танасова. Видяхте как стоят нещата в Европа. Но ще се поговорим и за нашата страна, защото наистина, за съжаление, психичното здраве по време на епидемията е тема, която и те първо ще бъде поставена, вярваме. Ще говорим за това в следващите минути с професор Вихра Миланова, психиатър в Александровска болница. Добро утро, здравейте! Добро утро! След малко в нашата компания ще бъде вече и Полина Василева, за да погледнем и към психологичната страна на нещата. За тези дни Световната здравна организация предупреди, че наистина е възможно задълбочаване на проблемите, свързани с психиката и вредите, които нанася с постоянното говорене, включително за COVID-19. По ваши наблюдения, има ли повече оплаквания наистина? Повече пациенти, които изпитват тревога на тази тема? Ами, определено мога да кажа, че една голяма част от хората се безпокоят. Такива, които не са прекарали заболяването или пък такива, които преди време са били болни, се опасяват да не бъдат заразени. И една друга част от пациентите, които вече са преболедували, се търсят помощ отново с оплаквания. Тоест това са две различни групи хора, но така ли, че може да се каже, че
е нараснал броя на хората, и то предимно с тревожни разстройства, с депресии и не на последно място с разстройство в съня. Да поговорим за всяко едно от тези състояния, но нека да кажем и доброто на психолога Полина Василева. Здравейте, добре дошли в нашето предаване. Започнахме вече разговора тук и маркирахме основните теми и нещата, от които се оплакват хората. Казахте, професор Миланова, депресии. Много често, дори в ежедневния си изказ, казах, изпадвам в депресия. Но това всъщност е едно много сериозно състояние. Как да различим, че е реален проблем и наистина веднага да вземем мерки? За себе си или за свой близък? Е, депресията, разбира се, ако се третира като едно психично разстройство, то се проявява с определен вид симптоми, за определен период от време. Те самите симптоми имат своята динамика и се налага в такива случаи да се търси специализирана помощ. Не бива да се подценява това състояние, нали? В никакъв случай не бива да се подценява. А иначе в нашия разговорен език много често може да кажем депресиран съм. Но това не значи, че имаш психично разстройство, депресия. И както вече споменах, една част от пациентите, които се обръщат за помощ, са и такива, които са прекарали инфекцията и които също така имат оплаквания, често свързани с емоционалното състояние, с тяхната психична функция, забравят, не могат добре да се концентрират. Това са симптоми, които напоследък също и ние установяваме, че по-често ги занимават пациентите. И в основата на всичко като че ли е страхът. Но страхът от така наречен инфотеймент, т.е. постоянното говорене на тази тема, или страха пък, че си вече малко в малцинството, по-малко като че ли са хората, които не са минали по някаква форма този вирус, и страх, че може нещо лошо да им се случи. Вашите наблюдения какви са? Моите наблюдения са, страха винаги основно е бил от това какво следва и от това, че е неясно бъдещето. Тоест, този страх е движещ и до момента, като така превалира икономическия страх вече, поне от хората, с които аз се срещам. Ако в началото беше страх от болестта, от смъртта, сега сякаш превезе страха от това как ще оцелеем. И да, наблюдава се една такава посттравматична симптоматика и при хората, които са преболедували, и при тези пък, които са били ощетени от към работа, от към оцеляване. Много често, за съжаление, и много хора загубиха свои близки в тази ситуация. Понякога те не си признават и чувствата и гледат да продължат живота си, все едно нищо не се е случило, но пък има и други, които изпадат много тежки състояния. Как може да се помогне в тази ситуация? Да, действително, вече има и такава група хора, които преживяват загубата на близки хора. Що се отнася до връщането на, ако кажем, нормалния живот, т.е. предишния живот, разбира се, това е невъзможно. Ситуацията е такава, че не позволява. Но иначе, когато човек загуби близък, и то най-близък човек... И то ненадейно, защото ненадейно, да. Вируса по този начин... Това, което така ние също така ставаме съпричастни нарядко. Ами, търси се опора от най-близките хора, подкрепа, разбиране и свикване с тази ситуация да се продължи в живот. Просто една реакция на скръб, която най-често трябва да бъде споделена с най-близките хора. А обвинение има ли? Обвиняват ли се хората, че не са помогнали, не са обърнали внимание на време? В периода на траурене се минава винаги и през този етап на обвинение. Това, което казвате, не си признават, то това е първи етап, в който хората отричат, че изобщо се е случило това, че са загубили близък. След това минават и през обвинението, и гнева, и тегата, докато стигнат накрая до приемането. При всички случаи, освен към близките хора, бих насърчила да търсят и психотерапията като
помощно средство. Време хората в този смисъл ви питам, защото понякога се притесняваме да споделим, че имаме проблем, че нещо ни тревожи. Не понякога, за жал се още много често се притесняваме тогава, когато е овреме, както се казва. Идваме малко по-късно, но смея да твърдя, че търсят в последните години все повече, да. Ние последната година живеем в една много странна реалност. Свикнахме да стоим повече в къщи, да не се събираме с близки хора. Дори забравихме елементарните неща, да подадем ръка, да се прегърнем, да се целунем и прочие. Това как се отразява на психиката? Ни някога ще се върнем ли към онази близост, която беше преди една година? Ами, вижте, винаги надеждата остава, че ще се върнем. И така, разбира се, живяме по един по-различен начин. Научихме се също така да се съобразяваме с това, което се случва около нас. И мисля, че на този етап, като че ли няма друга възможност, освен да приемем тази реалност. И, както се казва, да мислиме позитивно, а да действаме реалистично. Просто няма как другояче. Въпреки, че има много неща, които се промениха, отношението между хората, ако искате, даже и начина, по който боледуват. Също така има една разлика в сравнение с преди една година. Но когато говорим за тази вече по-голяма отдалеченост един от друг, стига ли се до крайности всеки да бъде разглеждан като потенциална опасност, да ни зарази някой, да стоим далеч от него, да не говорим, да се стоим вкъщи? Имаше и такива моменти на крайност, но вижте, близостта никога не е била забранена. Тоест, тази болест пък ни помогна към това да се завърне малко повече към семействата, нали така? Тези изконни ценности, които бяхме позабравени. Мисля ясно за всеки един от нас, че вътре в семейството не е забранена прегръдката, погалването. Така че това компенсира. На как става, когато говорим за децата обаче? Чували сме от родители, че децата преживяват много тежко именно тази изолация. Останаха твърде дълго, далеч от връстниците си, било от детската градина, било от училище. Те как преживяват всичко това? Да, разбира се, ние сме свидетели, но аз така ще цитирам и изследвания, които бяха публикувани, как възприемат различните възрастови групи изолацията. Значи, колкото си по-млад, особено в младата възраст, 18-25, най-тежко преживяват. Както и децата, които са изолирани, не ходят на училище. И другата възрастова група, която е от другата страна, над 75 години, които са най-застрашени, те като че ли най-добре се адаптират, оценявайки всичко, което може да им се случи, защото те някакси са преживели и много други трудности и живота ги е научил, че по-добре да се съобразят с тези условия, отколкото да се разболеят. Така че различните възрастови групи по различен начин се адаптират към тази ситуация. Смятам също така, че децата преживяват една голяма криза. И особено тези, които останаха ученици, до известна степен и техните родители, които работят вкъщи. А когато говорим за това, че дори се концентрираме върху децата и те самите сигурно чуват нерядко, че са основните разпространители или честите разпространители на коронавируса, това допълнително, как да кажа, отежнява ли това за тях? Какво означава? Обвинение някакво? Да, ами аз мога да кажа и от моите две деца, сина ми, така като от един доста съвестен, мина и през този период, в който как аз съм отговорен за толкова животи. Имаше го този момент. Но в крайна сметка децата изключително много се влияят от това как родителите понасят ситуацията. Тоест тогава, когато ние владеем себе си и сме спокойни, начина по който им предаваме
нещата е от голямо значение. Адаптивни са и те също така. Безспорно, социалният контакт е нещо, което много им липсва. Мисля, че вече се поуспокоиха от гледна точка на това, че сякаш знаем, че това е нещо временно. Минаха първия етап, след това втория. В очакване са. Но да, не им беше лесно тогава, когато чуваха, че всъщност те са едни преносители ходещи. И очаквайки, или всички се надяваме, разбира се, да няма трети етап, но вероятността отново да има затягане на мерки, отново да има пик на епидемията и проче на финала на нашия разговор, как всичко пък това се отразява на професиите, които са основно ангажирани? Лекарите, например, една година под този стрес, под който те са подложени, те как се справят? Да, добър въпрос. Всички медицински специалисти, които са били ангажирани директно с лечението на болни, действително преживяха един много тежък период. Те продължават една голяма част от тях да бъдат. И мога да кажа, че една част от тях също така имат сериозни оплаквания, сериозни проявления на този стрес, който дълго време са подложени. И без, разбира се, това да можем да го измериме абсолютно, но те са хората, които може би най-много са понесли от този, да. И лично, и професионално. И професионално. Бърнаут то също, за който ставаше дума напоследък. Последно изречение от вас. Искам първо да кажа поклон, дълбок респект към нашите медицински лица, защото те от два фронта понасят този удар. Да, бърнаут, той вероятно е неизбежен тогава, когато говорим за медици. И не само. Има превенция за бърнаут. Просто търсете помощ на време. Търсете и вярваме, помощ на време. Че доброто е на път. Надяваме се всички наистина тази година да бъде доста по-добра и вече да говорим как сме се справили с всичко това, което сега маркирахме. И всички тези хора, които са участвали и продължават, е добре и те да говорят. Да. И както се казва, и героите имат нужда да говорят. Да. Нека така да завършим. Благодаря ви много за този разговор. Новините в 8. След това отваряме и политическата тема в предаването. Продължаваме ли да губим позиции в Република Северна Македония? На какъв етап и по какъв път поеха отношенията ни? За това ще говорим сега с посланика ни в Република Северна Македония, Ангел Ангелов. Добро утро, господин Ангелов. Как оценявате отношенията ни, диалога в момента между София и Скопие? На какъв етап са? Ми безспорно не са. Това, което... Господин Ангелов, съжалявам, че ви прекъсвам, но връзката не е никак добра и нашите зрители не могат да ви чуят добре в момента, така че ще се опитаме отново да ви наберем. Всъщност, темата за Македония е нещо, което често поставяме и като акцент в нашето предаване. Появиха се информации, например, за това, че сега има ново изискване. Автомобилите с българска регистрация, които пребивават повече от 6 месеца на територията на страната, да сменят регистрацията си, а оказва се над 80% автомобилите всъщност са с българска регистрация. И ред такива неща, преди време пък, знаете, коментирахме тук, новото предложение в Скопие да се изучава и сръбски език, и сръбска култура. Ако в една посока вървят отношенията ни с отношенията на Република Северна Македония с Сърбия, то в друга посока вървят тези между Република Северна Македония и България. Защо това се случва? Знаете и различните политически реакции по темата. Те продължават и след новото решение, както вече казах, за изучаването на сръбски език в училищата в Република Северна Македония. Отново пробваме да се чуем този път по-добре, надявам се, с посланика ни в Република Северна Македония, Ангел Ангелов. Здравейте отново!
Така вече връзката е доста по-добре. И отново да ви попитам от дипломатическа гледна точка, какви са ни взаимоотношенията в момента, вървим ли към успокояване на тона? Безспорно не са блестящи. Това, което наблюдаваме тук от Скопие, е, че ако нашия договор за добросъседство, приятелство и сътрудничество представлява едно, то непрекъснато е убивано от нови и нови лияни, от нови и нови пълзящи растения. В смисъл, как го казвам, че това са всеки политик, анализатор или обществен говорител или медия, опитвайки се да добави нещо към темата, темата България, договора, която тема е наравно с добавя нещо свое и по този начин започва да се скрива същността на проблема и същността на договора, който имаме. В този смисъл трябва да се малко да се спуснат нещата от новите стойности, да се приземиме и за да работим прагматично. Но няма как да не направи впечатление, че има проблем Република Северна Македония с нас. Няма такъв проблем нито с Гърция, да не говорим с Сърбия. Защо? Това са съвсем различни отношения между различните, имаме супер специфични отношения с Северна Македония. Още повече, че ние сме първата държава в света, която е Гипетина. Така че не имаме никакви териториални и други претенции. Нещата са много, много ясни и писни. Мисля, че министър Захариева няколко казва това, че ние имаме, ние признаваме сегашността, но имаме основно искания те да признаят миналото такова, каквото е съгласно договора член 8, което е базирано единствено на исторически факти. Но господин Ангелов, има ли проблеми между гражданите на Република Северна Македония и онези от тях с българско самосъзнание, особено след втвърдяването на тона и взаимоотношенията по уста София Скопие в последно време? Имаме различни инциденти и случаи, за които българското общество знаме добре. Беше запалено българското знаме. Ние много внимателно го следиме и неговото развитие. Разбрахме, че са идентифицирани извършителите, разбрахме, че са били задържани. Сега много внимателно ще следиме какво ще се случи нататък. Затова сме фазирали и мисията на ОССЕ и разбирате на европейския, които също следят този случай за неговото развитие и завършик. Също така в интернет различни групи, които ние сме сезирали да предприеме действия с и тези неща, и тези инциденти ги следим много ви. Аз преди малко споделих и с нашите зрители, поне за онези от тях, които не знаят, за новото изискване автомобилите с българска регистрация, които са в повече от 6 месеца в Република Северна Македония, да сменят регистрацията си. Това проблем ли е? Проблем е за всеки гражданин, ако трябва да давам някакви нови разходи по пререгистрация на автомобила. Този въпрос също ще го следим внимателно. Днес, вероятно, видях, че ще публикуват и правилник за изпълнението на този нов закон. Така че и него ще го получим, за да видим как е. За да бъдем полезни за онези, които пътуват към Република Северна Македония с днешна дата, защото нещата се променят често, има ли някакви специфични изисквания? PCR тест, ваксина? За насам няма. Значи от България към Република Северна Македония проблем няма. Единственият проблем е за след това, че към България се изисква PCR тест. А поставяне под карантина, ако няма такъв? Еми да, това е другият вариант. Това е по-новата заповед на нашия министър Ангелов. Как се говори за България в Република Северна Македония? Що се отнася наистина? Ние тук поставим много често тази тема, но тя важна ли е и за нашите съседи? Говори ли се за това изобщо и в какъв контекст? Че темата България и отношенията е наравно с тази. Така че
Но тук се говори изключително емоционално на тази. Господин Ангелов, може ли да се гледа, например, българска телевизия в Република Северна Македония? БНТ направи такава крачка? Да. В момента в операторите е възможно да се гледа обществената българска телевизия. Надявам се, че ще успеем да пробием и другите оператори. Разбира се, тук е много важен диалога, който започне или се възстанови между БНТ и МРТ, което е обществената телевизия на Република Северна Македония, и от който също така ще произлезат едни много странни неща, и които ще бъдат добре и за двете държави, вярвам, за гражданите. Това, да кажем, първа плаха стъпка изобщо за и това, което коментирахме, изучаването на български език, на хората с българско самосъзнание, за промяна на учебниците по история. По този начин може ли да се върви към такова убеждаване на правителството и на хората в Република Северна Македония? Мисля, че имаме по договора историческа комисия по исторически. Тя сега и тя е период. Благодаря ви много за този разговор. В деня започва Ангел Ангелов, посланика ни в Скопие, с последен коментар на взаимоотношенията между нашите две страни. Сега обаче ще си говорим за процесите в БСП преди парламентарните, а и преди президентските избори. Ще коментираме това в следващите минути с човек, който добре познава всичко, което се случва в левицата. Тук е Михаил Миков. Добро утро. Здравейте. Добро утро и на вашите зрители. Какви ще са следващите два месеца, господин Миков? Политика за решаване на текущи проблеми, на важни здравни проблеми или вече всички мислят за изборите? Паралелно и двете. Няма как големите проблеми пред България да бъдат затворени дори от такава тема, свързана с живота и здравето, каквато е пандемията. Така че в предстоящите два месеца до изборите политическите партии, политиците, носителите на идеите на тези партии, участниците в листите, трябва да експонират по най-добрия начин това, заради което искат доверие на 4 април. Това, заради което те са различни едни от други. Това, заради което хората ще им повярват на изборите. А за кои избори повече се мисли? Защото започнаха малко паралелно кампаниите. Акцентът ще бъде върху парламентарните избори, но няма как да се излезе и от президентските избори тези дни, особено след изявлението на президента. И тази тема ще присъства, ще се преплита. Може би в кампанията за парламентарните избори ще стои един голям въпрос. Позициониране по отношение подкрепата или не подкрепата на президента Радев. И той не случайно изпревари. Много го обвиняват, че изпревари. Аз мисля, че съвсем коректно е достатъчно рано да заяви намеренията си за участие. Достатъчно рано да започне дискусията и за онези избори. Защото политическия живот, изборите в крайна сметка определят и каква политика ще имат институциите. Народно събрание, което ще се създаде след изборите, каква конфигурация политическа ще има и каква президентска власт ще има в България в края на годината. Да поговорим за всичко това, което сега маркирахме. Започнахме разговора за изказването на президента Румен Радев и заявката му, че ще се кандидатира за втори мандат. Пропусна ли БСП шанса да номинира президента Радев, ако смята, че той е един успешен президент? Аз смятам, че доста по-рано БСП трябваше да даде оценка за изтичащия мандат, доколкото тя е в основата на номинирането на Радев за президент. Ясна оценка, ясна позиция, защото отговора, който Корнелия Нинова даде някъде преди месец, мисля, ще изчакаме да минат парламентарните избори и тогава ще се занимаваме, е бягство от отговор. Бягство от ясен отговор. Каква е оценката на БСП за изминалите... По-скоро е положително това, което сме чували, че има един успешен президент, подкрепен от БСП. След като това сме чували, трябваше ясно да се каже, даваме положителна оценка за мандата на Радев
и ще го подкрепим. Тогава с този ход, който той направи, какво е отношението му тогава на него към БСП? Раздели ли той симпатизантите от ръководството? Вижте, той се опитва да избяга от пряка корелация с ръководството. Той употребява термина социалисти. Благодаря на социалистите. В същото време тези отношения трудно могат да се коментират извън участниците в тях. Тоест, би трябвало той, Нинова, имаше такива изявления да заявява тясно отношенията си. Един поглед отстрани винаги може да легне върху някакви клюки, приказки и измислени или реални конфронтации. Има ли такива според вас? Не мога да ви кажа, не съм вътре в тези отношения, за да дам отговор. Този отговор трябва да потърсите и в и на Дундуков, и на Позитан. Отричат. Вижте, когато се отрича, обикновено се пораждат подозрения. Така че... За това по ходовете и по действията трябва да съдим. Да, индиректно. Да. За това и сега анализатори казват, с този ход Радев всъщност заби нож гърба на Корнелия Нинова. Вижте сега, изявленията на Вацев едва ли могат да бъдат критерии и оценка, но са индикации, проявите в някои медии. Индикация, например, това, което чух, че телевизията на БСП не е отразила, единствената медия, която не е отразила президентската пресконференция. Такива индикации са вредни. По-добре ясна позиция, отколкото лицемерно прегръщане, а същото време забиване на ножове в гърба, както се изявя, какъвто израз се появи в публичното пространство от образния език на Вацев. Има ли нужда президента Радев от подкрепата на БСП, за да спечели втори мандат? Вижте, президента Радев има нужда от всякаква подкрепа. Президента Радев има нужда от подкрепата на членовете, на симпатизантите на БСП, но има нужда от много по-широка подкрепа и то се видя на тези президентски избори, на които той стана президент в двойка с Илияна Йотова. Така че категорично, тръгвайки към нови президентски избори, той очаква подкрепа от членовете на БСП. Но ясно заявява, че тази подкрепа за него е основната, а не толкова подкрепата от един или друг ръководител, от един или друг орган на БСП. Вице-президента Илияна Йотова, споменахте я, той категорично каза, че тази двойка смята, че ще се кандидатура, т.е. обяви на двамата кандидатурата за втори мандат. Но вярно ли е, че Нинова всъщност е искала да издигне точно Йотова за президент? Не е имало такава официална дискусия. И всичко оттам насетне е в кръга на гаданията, кръга на предположенията и политическата клюка. Но вижте, тези теми малко изместват големите проблеми пред България. Големите проблеми, които днес трябва да бъдат тема на дискусия в парламентарните избори, пък и след тях. По отношение на президентството, въпроса за когато се говори за смяна на модела на управление, има ли се предвид промяна в Конституцията, водеща към президентска република? По този въпрос БСП е категорично не. Аз също смятам, че няма никакви основания за това и тук пък президента вече трябва да разсее всякакви такива слухове, които могат да бъдат тиражирани. Знам, че имаше обаче такива дискусии за увеличаване на правомощията на президентската институция. Всеки президент е поставил по-рано или по-късно този въпрос, но смятам, че той не е актуален и не бива той да измества големите социално-икономически проблеми на България. Президентската институция в България, заложена в Конституцията, има достатъчно правомощия. Тогава, когато президента има волята, има интелекта в тези правомощия да реализира функциите си. Да, но когато говорим за политики и заявените и онзи ден от него смяна на модела, борба с корупцията и прочее, какви възможности има той? Вижте, президента не трябва и да има кой знае какви възможности. Той трябва да обединява, трябва да бъде морален стожер на нацията. И да налага вето, което лесно се преодолява обаче. В края на краищата, ако той иска по-активно да участва и по друг начин с преки правомощия, той трябва да слезе на другия политически терен, на сблъсъка на партиите и тогава губи онзи ореол на морален стожер и обединител
и се включва пряко в политическата борба. Ако има такива намерения, той може да ги реализира по друг начин, не чрез участието в президентските избори. За да минем и към другите теми и да поне за сега изчерпаме тази за президента Радев, понеже сме свикнали да ставаме така свидетели на изненадващи понякога политически ходове. Нормално е. Да, сигурно. Но очаквате ли БСП да издигне друг кандидат? Така ще ви попитам и да не подкрепи президента Румен Радев. Всичко е възможно, стига то да става ясно, публично и с аргументи. Останалото означава да продължат съмнението относно някакви други договорки на БСП с управляващите и с ДПС по отношение на президента Радев. Това трябва да стане ясно достатъчно на време, защото другото е гадания, смут, приказки, които нямат основа. Добре, господин Миков, но как коментирате тогава, ако проследим процесите, взаимоотношенията, факта, че ако БСП дава положителна оценка на Румен Радев, оттегнати взаимоотношения Нинова Радев. Ако дава положителна оценка на евродепутата се Елена Йончева, оттегнати отношения да, по тази ос. Видях и изявлението на Йончева по въпроса Радев. Това тоест, предателство към Нинова ли е? Лично ли е тук става дума? Забавянето на отговора на въпроса с оценката на Радев ще води до една нова линия на разделение в БСП. И ето в момента евродепутата Йончева има своето изявление в силна подкрепа на Радев. Ако започне, колкото повече се бави отговор от официалното ръководство на Българската социалистическа партия, официалният отговор от изпълнителното бюро, от Националния съвет, толкова повече това ще дава възможности за всякакви слухове и разбира се за различни позиции в БСП, което е още една линия на разделение вътре в партията. Разделение в партията. Аз за това ви питах. Споменах Румен Радев, Елена Йончева, тук може би кмета на Перник Станислав Владимиров. Все добри оценки давани към тях от социалистите, само че в отегнати отношения с лидера на партията. Защо? Как се получи така? Вижте, стила, метода, начина на работа в Българската социалистическа партия се свърза с няколко неща. Бягство от политическите вектори на лявото. Кой бяга от тези Смятам, че ръководството. В определени позиции и отсъствието на такива позиции. Вземете големия въпрос за въоръжаването. БСП участва 2018 година, за изтичащия мандат говорим, във вземането на решение за тези 3 милиарда и 200 милиона, ако ме не лъже паметта, за самолети, за кораби, за танкове. Тоест, участието на България в надпреварата във въоръжаването. Нещо, което за една лява партия е абсолютно противопоказно. Или пък вземете друг един въпрос. Имах повод наскоро да го коментирам. 20 промени на закона за лечебните заведения. След като упорито повтаряш мантрата, болниците не трябва да бъдат търговски дружества, нито веднъж да не внесеш в асамблеята, в парламента, да внесеш твоята конкретна законодателна идея, как ще се промени здравната система. Какво трябва да се случи, така че държавата да се върне в здравеопазването, защото в момента виждате, че това е един от големите проблеми на обществото. Но чуваме обяснението от Позитано, че каквото и предложение да отправят, управляващите не го приемат. Вижте, опозицията не бива да очаква, че управляващите ще приемат нейните предложения. Но дискусията, мотивирането в парламент дава възможност гражданите да узнаят за тези идеи, да ги оценят. Гражданите очевидно оценяват това, което се случва, господин Миков. Не мислите ли? Виждаме последните социологически проучвания. Много малка разлика между ГЕРБ и БСП. Такова нещо рядко се е случвало годините назад. Не се е случвало. Рядко, често се е случвало. Тази малка разлика е на ниски равнища. От 3% на парламентарни избори. На ниски равнища. Доверието в ГЕРБ спада заради провежданата дясна, либерална политика. Но, за съжаление, то не се прелива директно в доверие към БСП, което да й даде възможност утре да реализира всичките тези идеи. И ви вземете другия голям проблем за демографската катастрофа. Вчера излезе едно изследване на Института за пазарна икономика, където за 10 години една четвърт намаляване
една пета намаляване в страната, а в такива области, като Видин, например, аз съм оттам, една четвърт. При този темп на намаляване на населението, на обезлюдяване на територията, нали си представя, че точно след 50 години такива области периферни за страната, като Видин, Смолян, може би, Силистра, ще изчезнат като част от икономическата структура на България. И но тогава пътищата, които се строят какво до там... Какво да направи БСП, която е в опозиция? И впрочем, тези неща сме ги чували от Корнелия Нинова, че трябва да се обърне внимание точно на тези населени места. БСП да внесе ясни предложения, които да кажат, за да има България в тези области, ние ще направим първо, второ, трето, четвърто. Или прогресивния данък. Нещо изключително ляво. Само веднъж е внесен за тези 4 години и не достигна някакси до обществото голямата необходимост за борба с неравенството чрез данъчната система. Всичко това, което казвате, не е ли защото докато се гасят пожари в самата партия и разделението, за което също споменавате, и се палят пожари, как се прави тогава политика, за която вие говорите? Ами аз смятам, че прекалено много внимание се отделя на вътрешнопартийната война. Войната с врага, с партиен билет. Цели организации се обявяват за неблагонадежни по единствения критерий вярност към лидера, а не по политическите резултати. Тези дни станахме свидетели на това, което се случва в Благоевградска област. Предишните дни. Враца, Монтана, Търговище, Пловдивската история. Няма ли право лидера на партията да направи това? Няма ли право тя да сложи хора, на които вярва, с които ще работи евентуално в бъдещ парламент? Ами сигурно има право и затова казвам, че основният критерий е верността, а не политическата ефикасност на организациите. Защото има социалистите от Петрич, ясно казват. Проверките, които се извършват, са тенденциозни. И те обясняват тази атака срещу Петричката организация. Например, поради това, че на изборите за лидер нещо като отмъщение. Има много такива случаи. Това е загубено политическо време. Това е конфронтация вътре в партията. Сега тя ще се усили отреденето на листите. Кой реди листите и как се редят листите в момента? Листите формално би трябвало да се редят водачите от Националния съвет. А листите като цяло от областните съвети. Ето за това но тя всички погледна към местните организации. Всичките тези маневри при структурирането на областните съвети, то беше забавено с 2-3 месеца след конгреса, бяха свързани с това да има подходящи мнозинства, които да изберат предложените, подсказаните отгоре кандидатури. И това доведе до изчистване или избутване на много хора, които са социалисти и които са дали много на партията. А тезата, че ако това е така, но пък партията върви напред, не е ли вярна? Е, тя не е стигнала по-напред, отколкото на предишните парламентарни избори. И големия въпрос е, 4-те години в опозиция ще дадат ли един по-добър резултат като парламентарно представител? Ами, поне социологическите агенции не показват такава тенденция. Тоест БСП според вас не може да спечели изборите? Вижте, ако единия процент се смята за печелене, аз бих приел за спечелване тогава, когато имаш достатъчно мнозинство, имаш достатъчно възможности за политически партньорства, коалиции, с които да налагаш твоята ясно заявена преди изборите политика. Има ли такава възможност за коалиции? Защото, с кого? Знаете, БСП? Че след избори всички казват, че са ги спечелили. Това е практика у нас. За сега няма яснота с кого БСП ще реализира политиките си. Но пътя е този. Ясни политики, здравеопазване, образование, демографска катастрофа, по военния въпрос и надпреварата. Добре, но господин Миков, нищо положително ли не видяхте през последните години в БСП? Е, ако трябва да търсим положителни неща, мисля, че прес-центъра на партията достатъчно усилия полага, за да ги експонира. Аз не говоря за прес-центъра, а за реални резултати. Имаше проби в местната власт, споменах Перник, върнаха си града от ГЕРБ, увеличение на евродепутатите, на парламентарната група, вижте, принципни позиции, не приеха постове. Вижте, естествено е това да бъде така.
Въпросът е, че сега, в края на мандата, би трябвало да има едно значително доминиращо така доверие към БСП, за да може тя да бъде основния претендент за властта. И как доверие, няма когато го дори отвътре се чуват, да се чува това разногласие? Например, вярна ли е тезата, че и ГЕРБ участва по някакъв начин в разделението на партията? Ами вижте, в Търговище ми разказаха, че с мнозинства на ГЕРБ и ДПС в общините Омуртаг и Антоново е променено изискването в правилника за група от двама души. Преди това са били трима, за да може да има участие в областния съвет. В областния съвет, за да се избере подходящия на централата човек. Не се е случило. Разказаха ми го местните социалисти. Тоест, не ми отговорих на въпроса. Ами, ГЕРБ... отговорът ми е много ясен, да. ГЕРБ работи за това също. Само че като че ли по-скоро с някои представители от ръководството. Кои? Както се казва твърдението, че и опозицията работи за ГЕРБ. Вижте, абсурдно е да се говори, че Нали са заради това, например, Гергов беше премахнат от Пловдив, че той бил човека на ГЕРБ в организацията? Вижте, Гергов беше премахнат, защото е удобен за враг с партиен билет. Той има образ на заможен човек и така можеш да консолидираш твърдото ядро, когато разчистваш враговете с партиен билет. Казвам, че му разминаване, казвате, ГЕРБ работи за разделението и то и с участието на хора в партията, само че когато Нинова маха хора, които са сочени за хора на ГЕРБ, казвате, това е всъщност вътрешна друга битка. Защото ги маха с етикета хора на ГЕРБ, а не с някакви ясни доказателства. Гергов е казал, че БСП може и трябва да управлява с ГЕРБ. Има такава вижте, вероятност. Гергов беше добър, когато беше избирана Нинова. И същото време се превърна в враг с партиен билет, когато започна да казва неща, свързани с критики към ръководството на партията. Така че не става въпрос за някаква принципна позиция. И другия голям въпрос. Въпросът за това на къде върви България. След COVID-епидемията следва рецесия. Наблюдаваме, че брутният вътрешен продукт от края на миналата година силно спада. Какво се случва с онова отношение между труда и капитала в условията на рецесия? Това е големия въпрос пред БСП. Има ли предложение, визия, план БСП? Ами поне БСП? Аз не съм чул. Аз не съм чул ясно и не е важно аз да чуя. Аз чета по-внимателно следа политическите документи. Но хората да повярват, че това е решението за България. Социално-икономическото решение. Тогава няма да спорим дали БСП е с пункт отгоре, пункт долу под ГЕРБ, тогава БСП би трябвало да има 10% над ГЕРБ и да получи мандата и доверието на хората да управлява България. Може ли БСП да управлява след 4 април и с кого? Изборите ще покажат. Има два варианта. Единият е да влезе в някоя коалиция, която няма да доведе до коренна промяна на начина, на политиката, на либералния коалиция модел. Коалиция с кого? Като ги гледате другите участници. Вярвам на заявките, че няма да се управлява с ГЕРБ, защото ГЕРБ има очертан десен профил. А ДПС? С ДПС при ясни условия. При ясни условия, които да позволят да се извършат големите реформи в областта на здравеопазване, образование. Но още берете плодовете на онази коалиция с ДПС преди години. Вижте, отново... онази коалиция, да, береме плодовете, но конфигурацията, ако имате предвид коалицията 13-14 година. Но в същото коалиция. Време това беше и възможното управление тогава. БСП и ДПС имаха 120 мандат. И това вярвате, беше практически, че и сега е възможно, така ли? Това беше практически управление на малцинството. И въпреки стигматизирането на това управление, кабинета на Орешарски имаше и редица добри социално-икономически решения. Така че БСП трябва ясно да заяви политиките си и оттам насетне да потърси съюзници. С ДПС ще бъде трудно, защото ДПС заявяват себе си като либерална партия и те често се превръщат, случвало се и при наши коалиции, в блокиращ фактор
на възможните промени в ляво на политиката. При всички положения, политическите заявки в момента, които се правят, ще видим дали как те ще се променят след 4 април, защото сега всеки заявява, че трудно би се коалирал с някой друг. Дано няма големи промени, защото при разминаване с тези обещания, недоверието на хората в политиката, в политиците ще расте. А това е вредно за демокрацията в България. Недоверие, казвате, но паралелно с изборите вървят и други теми. Ето сега, например, превърна се и в тема и в Европа позицията, която беше избран да има прокурор, който да разследва главния прокурор. Тук БСП, какво беше отношението и какво е отношението на партията? Доколкото разбрах, БСП е против такова решение. Да. Но защо е въпрос? Не беше ли гарантирано по този начин да има повече контрол към правомощията? Вижте, става въпрос за едно формално решение. Формално решение, което наистина бе поставено отвън по-скоро, за да тушира широко известната теза за безконтролността на главния прокурор. Тя всъщност върви тази теза още от времето на господин Татарчев, лека му пръст. Да, затова казахте доверието и аз се сетих и за тази тема, за да може хората да вярват изобщо на институциите. Това възможно ли? Ами, вярата в институциите става с повече прозрачност, да, с повече яснота преди изборите за политическите платформи и твърдост в отстояването на тези платформи, защото практиката на модела, не съдържанието на конституционния модел, упражняването на политиката и властта са тези, които пораждат недоверие. Благодаря ви, не конституцията априори. Благодаря ви. Ще имаме повод отново да се виждаме в нашото студио, за да коментираме онова, което ще се случва на политическата сцена. Благодаря. Сега обаче отиваме в Пампорово. Курортът стартира сезона през декември миналата година, но проливните дъждове, бурния вятър през януари в средата на месеца даде рестарт. В момента в ски зоната пистите са отворени, съоръженията работят, но Величка Петкова, ще включим сега от Пампорово с още информация, за да разберем как се случат нещата и с PCR-тестовете и туристите сега. Здравей, Величка! Добро утро от снежните писти на Пампорово. След малко съоръженията тук ще тръгнат и туристите ще тръгнат към пистите. До мен е Ния Русева от София, която е на почивка тук и тъй като бърза да кара ски, веднага искам да я попитам. Първо добро утро, Ния. Как върви вашата почивка в Пампорово? Чувствате ли се сигурна в курорта? Прекрасно върви почивката. Пистите са страхотни. Има доста хора, което беше противно на очакваното, но със сигурност се чувствам сигурна. Мерките се спазват, всички носят маски. Така че прекарването просто е възможно най-доброто за създалата си ситуация. Случва ли се да чакате на опашка на лифта? Да, случва се да чакам на опашка на лифта, особено долу на Малина, но натам водят поне предпочитаните от мен писти, което е разбираемо, но лифтовете са доста бързи, така че не се чакат твърде много. Най-много 12 минути. И има разстояние между хората? Има разстояние между хората. Добре, благодаря ви. Пускам ви да карате ски. И сега се обръщам към изпълнителния директор на Пампорово АД, господин Беляков. Господин Беляков, дадохте рестарт на сезона в средата на януари. Как върви този сезон? След рестарта върви по-добре от всякога, мога да кажа. Дори в тази трудна обстановка имаме прекрасни условия за ски. Поне аз не си спомням по-добре през последните, може би, 2 години. Особено като имаме преди, че миналата година, точно след като затворихме наваля голям сняг, така че не можахме да се възползваме от него. В момента всичко е чудесно. Температурата е доста приемлива за ски пистите. Държи ги твърди до едно доста добро и приемливо време след обед в следобедните часове. Почти всички писти, може би само 1-2 не са отворени. Опитваме се, разбира се, да спазваме мерките на максимум, доколкото това е възможно. И за момента нямаме никакви драми, нямаме никакви сериозни проблеми и се радваме на един добър сезон, поне за момента. Дойдоха ли туристите? Ами някои дойдоха, някои не дойдоха поради едни или други причини. Едни заради тестове, други поради създалата си ситуация, но като цяло в момента месецът е добър и
така или иначе ски сезона не е особено дълъг. Едва ли ни остава повече от месец и 10 дена активно време, в което да поработим. И се надяваме горе-долу в този период от време, поне да успеем по някакъв начин да свържем елементарни финансови резултати, за да може да изкараме по някакъв начин и месец след това. Но въвеждането на отрицателния PCR тест за влизане в България как се отрази на потока от туристи, предимно от чужбина? Безспорно се отрази негативно. Доста резервации бяха анулирани в последния момент. На практика много хора трябваше да разопаковат куфарите си буквално в последния момент, тъй като информацията дойде точно преди румънската ваканция, ако не се лъжи, и сръбската. Но пък в крайна сметка ситуацията е такава, че всички трябва да проявим разбиране и да приемем тези мерки и тези условия. Министерството на здравеопазването счита това за правилни мерки. Разбира се, ние ще ги приемем и правим всичко възможно да ги спазваме. А при вас като ръководство пристигат ли сигнали за неспазване на мерки? В смисъл струпване на опашки пред лифтовите съоръжения, работа на заведения след указания час 22 часа? Често казано, при мен за момента не е постъпвало подобно оплакване. Лифтовите съоръжения, правим всичко възможно да се спазват мерките. Хората, имаме COVID контрол, патрули, които се грижат за устоянието между хората, но в крайна сметка трябва да знаем, че това са препоръчителни мерки, които ние можем да помолим хората да спазват, да им направим забележка, да им кажем, нали, любезно, но не може да опреш пистолет на челото на човек и да му кажеш, ако не спазиш 2 метра, 3 метра или независимо колко, няма какво друго да направиш. Но тези неща се спазват и аз виждам, че хората като цяло са доста дисциплинирани. Самите ски, разстоянието, когато те застанат един за друг, на един средно висок човек, 1,80 м, ските са поне стърчат напред около 60 см. Предния пред него има 50-60 см ски. Между тях има поне 10-15 см разстояние. Така че метър и половина разстояние се получава в повечето случаи. Така че хората, аз считам, че са достатъчно добре разредени. Разбира се, може би има изключения. Това са ски. Когато човек е върху ски, той се движи непрекъснато. Всяка една секунда той е в движение. Напълно ви разбирам. И така, Слънчево Пампорово, ще кажем, че мерките все пак се спазват, въпреки че регионалната здравна инспекция също следи за това. Само за миналата седмица са извършени 32 проверки и за констатирани нарушения са съставени 10 акта на различни собственици на обекти за настаняване. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Величка. Отиваме сега в Русе. Общината там ще започне да премахва старите изоставени по паркинги и междублокови пространства автомобили, които от години се разпадат и заемат паркоместа. Как и по какъв начин ще се извършва това и за чия сметка ще разкаже Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в абсолютния център на Русе, но въпреки това подобни гледки като тази изоставена кола не са изключение. Подобно е положението, разбира се, и в другите русенски квартали, където ситуацията е много по-красноречива за това, че хората си зарязват автомобилите по всякакъв начин. Съседите от този блок ми разказаха, че тази кола стои тук поне от 3 години и никой не я е потърсил досега. Сега с мен е един от гражданите, които са подавали нееднократно сигнали за подобни ситуации. Какво мислите за решението на общината да репатрират тези коли, въпреки че те са все пак и частна собственост? Абсолютно необходимо е общината да ги репатрира, защото да стоят тези автомобили в центъра на Русе е недопустимо. Те пречат другите хора да си паркират автомобилите. Също така, според мен, са опасни, когато малки деца играят наблизо, стърчащи ламарини. Така че аз лично приветствам това решение на общината. Да, всъщност, наистина казахте малки деца и аз съм виждал подобни ситуации. Влизат вътре, освен това, те се превръщат понякога и в свърталище на скитници. Вие сте докладвали за подобни ситуации? Абсолютно. Вътре може да е пълно с бълхи от животни. Децата са любопитни, влизат, играят. Ламарините са ръждясали. Едно нарязване е страшно опасно за едно дете. Така че тези автомобили трябва да бъдат премахнати. Недопустимо е в центъра на град Русе да ги има.
Благодаря ви. Сега с мен е началника на отдел екология към община Русе. Госпожо Панкова, по какъв начин ще се случи това? Все пак това са и частна собственост, както казах. Има ли подготовка общината за подобен начин на решаване на проблема? Още на предната сесия на Общински съвет внесохме предложение за скъсяване на срока, в който излезат от употреба моторни превозни средства да престояват на междублоковите пространства и на територията на града. Сега на последната сесия вкарахме и одобрението на договор за сътрудничество, на базата на който вече тези автомобили в срока, в който по принцип законовия трябва да престоят, ще бъдат репатрирани и ще стоят за съхранение преди тяхното разкомплектоване на паркинг. Какъв е механизма? Откъде се започва? Каква е процедурата? Сега започваме една нова процедура, която ще бъде по квартали, а именно всяка комисия ще разглежда отделен квартал и ще се действа по кварталите на града отделно, не разпокъсано навсякъде в града. Минава комисията, залепя стикер, 14 дни има собственика да го премести, последва процедура по заповед за принудително преместване, която се връчва по реда на АПК. И в последствие се възлага на фирмата, с която имаме одобрен договор за сътрудничество, да ги съхранява до времето, в което следва да ги разкомплектова. Къде ще ги съхранява и кой ще плаща за това съхранение? Какви са цените, ако има такива? Избрали сме фирма, която разполага с най-голяма площ на територията и съответно с разрешително за дейност с отпадъци, които съответстват на разкомплектоването на тези автомобили. Цената, която ще се заплаща, е единствено и само когато отиде гражданинът и поиска своя автомобил да му бъде върнат. Тя е 4 лева за престой на ден и 30 лева за самото репатриране. Да. Но тези 3 месеца сумарно колко ще излязат, ако някой човек все пак иска да си върне колата, колко трябва да плати? Ми сядаме и го изчисляваме. Добре. А иначе след тези 3 месеца какво ще се случи с тази кола, ако не е потърсена? Тя се разкомплектова и се дава за последващо рециклиране. Така. Но има един деликатен въпрос. Без значение тази кола, примерно, дали е неизползваема, дали е захвърлена и така нататък, все пак тя се води частна собственост. Нали така? Този проблем по някакъв начин решен ли е? Ще се реши ли? Този проблем е уреден в Закона за управление на отпадъците. Именно тази процедура по няколко пъти осведомяването на собственика е, води процедурата да е законосъобразна от страна на администрациите. Тоест, вие можете така или иначе да вземете тази кола, примерно. Абсолютно. След извървяната цялостна процедура, която е разписана в закона и общинските наредби, този автомобил, ние имаме законовите разпоредби да го вдигнем и разкомплектоваме. Добре. Има ли някакъв регистър на изоставените автомобили? Събирате ли, подготвяте ли такъв? Самите граждани могат ли да се обръщат и да подават сигнали към вас? Такъв регистър се води именно по сигналите на гражданите. По този регистър тръгва комисията, обикаля именно тези, които са по сигнал на гражданите, плюс като се минава между блоковите пространства на определения за комисията квартал, се поглеждат и дали има и други налични такива, защото не за всички има сигнали. Благодаря ви. Както видяхте, тази процедура стартира и от тук нататък Русе ще започне постепенно да се освобождава от старите си ръждясали непотребни автомобили. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор, и на много други места виждаме подобна ситуация, така че наистина общините трябва да си влязат в функцията и да разчистят подобни места. Сега отново към нещо, което следим в днешният ни ефир. Генералният директор на ОЛАФ Виле Итала говори ексклузивно за БНТ, за нарушенията в обществената поръчка за високопроходими автомобили за полицията. Вижте какво каза пред Иво Никодимов. За да се справи Българското министерство на вътрешните работи с миграционния натиск, Европейската комисия се е съгласила министерството да се възползва от европейско финансиране, за да закупи 350 автомобила за всякакви терени, които да бъдат използвани от полицията за охрана на границите. Разследването на ОЛАФ, проведено в периода юли 2018-декември 2020 година, доказа, че Министерството е използвало евросредствата, за да закупи 219 SUV, повечето от които са произведени през 2013 и 2014 година и няколко години са били на склад. Не всички от тези автомобили могат да се използват за охрана на граници в несечен терен, без проходими пътища, каквито са изискванията.
Всичко това означава, че парите, близо 6 милиона евро, не са похарчени целево и трябва да бъдат върнати. Манипулирането на обществени поръчки са класически случаи на измама, каквито често виждаме в ОЛАФ. Още по-тревожно е, че такава обществено значима институция като полицията е била жертва на такъв тип действия. Настоятелно призовавам българската прокуратура да обърне внимание на нашите препоръки за започването на разследване за злоупотреба с власт в полза на трета страна. Това е ясен сигнал от наша страна, че никой не е над закона. И ОЛАФ, заедно със своите партньори в Европа, ще работи неуморно, за да защитава парите на европейските данъкоплатци. Пандемията намали драстично посещенията в Русенския музей. За изминалата година обектите в региона са разгледали 35 000 туристи, което е два пъти по-малко спрямо 2019 година. С използването на интерактивни и нетрадиционни събития, музеят в Крайдунавския град обаче е сред водещите в страната, тъй като другите реализират около 30% посещаемост. Заради пандемията музеят остана затворен над 90 дни. Нищо не може да замени реалното присъствие в музея, защото в музея децата могат да се докоснат и да видят това, което се показва в учебниците на живо. Е необходимо изобща култура. Всички да посещават музеи, но ние сме ограничени в това. Ето тук живея наблизо, а още не съм посещавала този музей. А по-малкото посетители водят и до спад в приходите на музея. Нещо, което е попречило както на изследователската му дейност, така и на осигуряването на 7-дневна работна седмица за различните обекти. Така този тип социална ангажираност на музея не успя да се случи до край, поради което надяваме се тази година да имаме по-добра възможност да наемем хора, да повишим така и всъщност предлагането на културния продукт в музея. Но ние не сме спрели да работим, защото музеите имат множество отговорности, които са с самите артефакти, с предметите, които са в музея, а те са към 150 000 в Русенския музей. За да привлекат вниманието на хората, през социалните мрежи от музея са използвали интерактивни и нетрадиционни събития. По-успешни са ходовите на тези, които се целят в артефакти с история, т.е. един предмет да разкаже контекста на времето, свързан, разбира се, и с местната общност. Римския пазар на Сексигинта Приста също е един такъв важен инструмент. Сега планираме тази година възстановка на Червен. Ще се опитаме да направим и някаква възстановка на Иваново във връзка с 800 години от създаването на Ивановските скални църкви. Тоест, виждаме все такива модели, които допринасят за популярността на мястото. Не може с едно събитие, нали, човек да разреши проблемите си, но когато имаме системен подход, мислим, че резултатът ще е добър. Надеждите са, че през 2021 година туризмът в национален и световен мащаб ще се раздвижи, което може да доведе и до повече посетители в музея. Финала на предаването отново да погледнем към нашата Facebook страница. Днес ви попитахме дали смятате, че някога различията между София и Скопие на историческа и културна тема ще бъдат преодолени. Да видим и как вървяха гласуванията на тази тема. Колеги, гласуванията. 19 души смятат, че няма това как да се случи, 5 смятат, че е възможно. И коментарите бяха горе-долу в тази позиция. Малко по-рано в предаването видяхте и какво каза посланика ни в Скопие на тази тема. Нека да видим и малко от коментарите, защото наистина тази тема винаги предизвика и разпарени понякога дебати. Пламен Катрев. Последните действия като изгаряне на българското знаме, забрана за използване на кирилица в училищата и постоянното присвояване на българската история, говори за нежелание проблема да бъде решен. Българското правителство трябва да отстоява до края нашите искания, които са посочени в договора за добросъседство. Валентин Ведеров смята, че поведението на политиците в Република Северна Македония показва, че нямат намерение на практика да спазват договора за добросъседство. В Република Северна Македония нямат никакво намерение да се разделят с откровеното изопачаване на историческите факти. Да си присвояват дори исторически личности, които са се самоопределили като българи. Знаете старата тема за Гоце Делчев. И така продължавайте да ни пишете. Ще прочетем всичко, което публикувате като ваши коментари по тема.
темата и утре отново ще направим обобщение при прегледа на социалните мрежи. Надявам се вече, че сме ви събудили на 100%, защото след малко в ефира на БНТ следва именно 100% будни. И сега ще разберем какво са ни приготвили колегите. Стефан, Мария, здравейте! Добро утро! Ние също имаме много интересни теми, в които могат да се включват и нашите зрители. Ще си говорим за това какви опасности дебнат нашите деца, а и не само нашите деца, в главоломно развиващата се социална платформа TikTok и как да ги предпазим. Такъв разговор ще направим с специалисти. Да, ще си поговорим и с невероятните приключения на един заврян зед в Сибир. След това ще има поредната порция, разбира се, съвети за добра форма, което е абсолютно невъзможно, от нашия персонален инструктор Иван Христов. И на какви умения ще ни учат преподавателите в нова творческа академия. И на финала, разбира се, един много обичан актьор, режисьор и преподавател Ивайло Христов за новия си филм Страх и пътя на българското кино през последните години тук на живо. Благодаря ви. Всичко това след новините в 9 с Юлия Найва. Давид Сокнаров вече в село Димчево ще разкаже след малко в новините в пряко включване как се събуждат хората там днес след наводненията от последните дни. Благодаря ви, че заедно бяхме в последните 3 часа. До утре, точно в 6.